Добро утро! Първи в ефира в 6 ви събуждаме с пожелания за успешен ден. Аз съм Кристина Христова и днес заедно с Ева Кикерезова, Иво Бързаков и Румен Йовчев ще ви казваме всичко важно в новините, спорта и времето. Редактор на предаването е Надя Томова. Иванов ден е, честит празник на всички именици. Честит имен ден и на нашият именик в студиото. Иво, бъди здрав! Благодаря, благодаря. Политическите теми, разбира се, свързани и с изборите, но и с всичко, което се случва на политическата сцена, ще коментираме днес в предаването. Какво още сме ви приготвили, ще ви кажем след малко. Сега към новините и съм почти сигурна, че те ще започнат с нещо, което също ще коментираме малко след 6 часа, онова, което се случва в САЩ. Точно така, гореща нощ в Капитолия. Привърженици на Доналд Тръмп штурмуваха буквално сградата на Конгреса. Там трябваше да бъде утвърдена победата на Джо Байден. Подробностите след малко в новините. Разбира се, няма как да не пропусна статистиката, макар и така само набързо, но отново повече оздравели, отколкото новозаразени с коронавирус. Днес ще има и традиционния брифинг на щаба. Подробностите след малко и само да вметна, че все пак днес Иванов ден не го пропусна. Може би, защото са втори по численост ивановците в страната след Мария и Георги. Но вчера юдановците за малко да ги пропуснем. Поне сутринта. Истината е, че ни посрещнаха с кутия с бомбони заради Иванов ден. А вчера нямаше юдановци, да. А вчера нямаше в студиото. Шегувам се, наистина много са хората, които днес празнуват. Почти във всеки дом сигурна съм, че има именник. Така че е хубав ден и празник на всички, които днес имат повод да почерпят. За какво ще говорим в спорта? Ами в спорта ще говорим за предстоящото, така да кажем, ел класико на 2021 век в тренерско отношение. Жозе Мауриньо срещу Пеп Гвардиола за купата на лигата. Това ще бъде финалът, тъй като Манчестър Сити успя да си осигури участие в финалния матч, след като вчера победи Манчестър Юнайтед. Така че това е най-интересното от спорта. Иначе Локомотив Пловдив започва подготовка вчера. Разбира се и другия пловдивски клуб, но акцентираме върху носителя на купата на България. Локомотив Пловдив, Ботев също има доста така турбулентни дни. Да, интересни неща и там предстоят. Да. Така че сме в очакване. Добре. Ева, какво ще бъде времето днес? Днес ни очаква един облачен и дъждовен ден, а с нахуването на по-студен въздух на места дъждът ще премине в сняг. Това ще се случи в Предбалкани, в Западна България. Така че най-накрая снегът ще дойде. Добре, за радост на много, може би, хора, които го очакват най-накрая. Го каза слънцето зари рано-рано ефира. Аз още си спомням вчера изражението на Криси, когато разбра, че ще падне сняг все пак, по време на обсъждането на социалните мрежи. Само на Ева позволявам израза, няма нищо по-хубаво от лошото време. Тя така с усмивка ще го каже, че ще ме убеди най-накрая в тази сентенция. Абсолютно. Така започва деня днес и предаването ни. Вижте сега и първите за деня новини. В денят започва в четвъртък, гледайте. На живо от Калофер, кой ще плати глобата за мъжкото хоро във водите на Тунджа? Кога да бъдат парламентарните избори? Дискусия между ГЕРБ и БСП. Зелена светлина за още една ваксина в Европа. Разговор с българския представител в Европейската агенция по лекарствата професор Илко Гетов. След като ученици пострадаха от УВ лампа за дезинфекция на живо, как правилно и безопасно трябва да се използват. История от Исперих. Защо жители правят подписка с искане за българско гражданство на доктор Абдулах Заргар, който възроди местната болница. Както обещахме на нашите зрители, сега ще коментираме и нещото, което се случи вчера, късно вечерта в Конгреса на Съединените щати. Разбрахте сега и от новините, един загинал и десетки задържани след штурма на Капитолията, привърженици на президента Доналд Тръмп. Жертвата е жена, простреляна по време на нахлуването в Американския конгрес. Тя е била привърженичка на Доналд Тръмп. Демонстранти влязоха в Капитолия и принудиха законодателите да спрат заседанието, на което трябваше да бъде утвърдена победата на Джо Байден в президентските избори. Всичко това доведе и до въвеждането на полицейски час в Вашингтон 18 часа до 18 часа местно време. По-късно, 4 часа по-късно, Капитолия беше обявен за безопасен. Всичко, което вчера беше възпрепятствано, би трябвало да продължи днес. Така ли ще се случат обаче? Каква в момента е ситуацията? За това ще разговаряме в следващите минути. Сега първо с професор Асен Асенов, преподавател в Американския университет в Вашингтон. Добро утро, професор Асенов. Кажете ни, успокои ли се ситуацията вече? Добро утро от Вашингтон. Да, в Капитолия, храмът на американската демокрация,
и разбира се надеждата на хората по света за демокрацията и символ на демокрацията и за света. Нещата са под контрол в този момент. Двете камери на Американския конгрес заседават и в момента тече процедура по гласуване щат по щат в двете камери на Американския конгрес. Нека да видим хронологията на събитията. Първо, нещо предвещаваше ли, че това, което видяхме като сцени вчера, ще се случи? Да, разбира се. За много хора и за мен лично това не е съвсем голяма изненада. Още от миналото лято президент на Съединените американски щати твърдеше, ако аз не спечеля изборите, изборите ще бъдат направени с измами, с лъжи. Следователно, следете. Така че коренът на това, което се случи на този ужасен ден за столицата на Америка е от предизборната кампания от това лято. Даже и вчера изключително много, разбира се, бяха критиките към действията и поведението на президента Доналд Тръмп. Имаше дори предложение той да бъде задействан процедурата, той да бъде отстранен. Това възможно ли е? Значи тези съмнения в способностите на Доналд Тръмп да взема мъдрите решения днес са още по-силни. Нещо повече. Тази вечер се заговори. Първо, се подадаха много оставки и най-вероятно утре ще има още оставки в екипа на Доналд Тръмп. Състава му в Белия дом. Това е първото. Второто, има така слухове и така твърдения, че част от хората в правителството ще задействат така наречената 25-та поправка в Американската конституция, която казва, че президента в това си състояние не може да изпълнява неговите задължения, следователно трябва да започне процедура по отстраняването му от власт. Как тълкувате всичко, което прави в момента Доналд Тръмп? Наистина ли вярва, че има начин да се задържи във властта или просто трябва да бъде запомнено и неговото оттегляне? Днес е един много тъжен ден за американската демокрация. Тя плати една много висока цена за това, което направи Тръмп и тръмпизма. Мисленето, вярването, че един човек може да се яви като месия на американската демокрация. Митинга днес започна като с призива да спасим Америка, да спасим американската демокрация. И се превърна в едно тарашване, едно унижение за американския конгрес. В този смисъл аз лично смятам, че днес е един хубав ден за американската демокрация. Днес Америка разбра каква е цената за това да се пази демокрацията. И този тон прозвуча в изказванията на много сенатори и конгресмени тази вечер в сега състоящото се събрание на Конгреса. Това, което не можа да се случи заради протестите, нахлуването на хората вътре в сградата, днес ще се случи или предвиждате ли нови сблъсъци? Сблъсъци няма да има, но това, което се случва в момента е, че първо много конгресмените и сенаторите, които предварително бяха срещу обявяването на Байден за президент, се отказаха от тези си намерения, но останаха част от тези хора. Аз очаквам, че утре, т.е. днес българско време, тук в Вашингтон ще се вземат много мъдри решения и този случай ще влезе в американската история и като един нелек случай, една трагедия за американската демокрация, ако щете, но и ще стане повод за това да се приемат мерки, подобни неща да не се случват отново. Много ви благодаря за този коментар в деня започва. Разбира се, ще ви търсим отново, защото вие сте свидетел на всичко, което се случва в момента и можем да направим анализ с вас и той ни е ценен. Ще продължим обаче темата сега с журналиста в Вашингтон, Симеон Гаспаров. Здравейте, господин Гаспаров. Да кажем, че и на фона на всичко, което ставаше вчера, Доналд Тръмп продължи да публикува своите твитове в Твитър, та дори и социалната мрежа временно блокира профилите на Доналд Тръмп. Как вие се обяснявате в момента поведението на президента Тръмп? Този човек или ще бъде изнесен до края на седмицата с белезници или с усмирителна риза.
Искам да подчертая, че аз съм напълно съгласен с това, което каза професорът, и мога да ви кажа, че Доналд Тръмп за тези 4 години на управление успя да изгуби Конгреса, да изгуби Сената, да срине Републиканската партия, а и да загуби президентството. Всичко, което този човек прави, той не го прави мислейки за хората. Той мисли само за себе си. Той е в момента като Нерон от Древния Рим, който стои и гледа пламъците на Древния Рим. Само че Рим и днешния Вашингтон са две различни неща. Днес наистина беше много тъжен ден, но и много голям ден за американската демокрация. Аз не очаквах да видя хора като Майк Пенс, неговия вице-президент, Мич Маконел, да застанат и да разберат, че преди техния шеф Доналд Тръмп има конституция. И този път те показаха, че конституцията е над всичко. Доналд Тръмп няма как, само да ви кажа едно нещо, няма как да бъде избран, защото изборите в Съединените щати се решават от щатите, не от депутатите. Това го има в конституцията. Щатите решават. Те могат да си кажат каквото си искат, каквито мнения, да обсъждат. Има електорално тяло, което го избра. Има Върховен съд, който го каза, че няма измама в изборите. Главният правосъдния министър каза, че няма измама. Това не са демократи, това са републиканци, консерватори. Те го казват това. Така че много скоро може би ще се включи 25-та поправка, която казаха, защото аз също го чух това. И докато ви слушах, съдях новините. Утре, при нас е още 6 януари, но утре ще има много големи промени и решения. Разбира се, това, което се случи, е много тежко, особено за тези хора. Искам да кажа, че Доналд Тръмп не е само... Това, което стана, не е само следствие на поведението на Тръмп. Това е много дълго време натрупвано. В Съединение, аз днеска, 6 януари все още, днеска имам 24 години, откакто съм в Америка. За тези 24 години аз видях едно нещо. Най-отгоре 1% почна да расте. Най-отдолу, като един пясъчен часовник, представете си, горе богатите продължават да растат, долу бедните продължават да растат. Това, което се слива по средата и изчезва, е средната класа. Америка била велика, когато имала много силна средна класа. Тази средна класа днес се превръща в армия от работещи бедни. В бедните райони на юга, на Апалачите, бялото население умира от наркотици. В северните райони, в градското население, на Чикаго, на другите райони, на Детройт, чернокожото население и се избива. Страната изобщо не е такава хомогенна, както ние си я представяме от холивудските филми или от комедийните сериали. Америка е много различна, много разделена. А в шанс Доналд Тръмп наистина имаше, защото той наследи една добра икономика от Барак Обама. Но икономиката, за която Доналд Тръмп продължава да твърди, че е много добра, е всъщност един социалистически модел. Когато Барак Обама беше президент, той сложи капак на държавните харчения. Доналд Тръмп премахна този капак. И до 2019-та вътрешният дълг на Съединените щати беше нарасна с 2 трилиона. Ние не говорим за 2020-та. Забравете, това вече не може да се говори. Също така, Доналд Тръмп започна една търговска война с Китай, с Европа, за да запази едно работно място в индустрията, на стоманената индустрия, коства на данъкоплатеца на Съединените щати $900,000. 100 000 долара без да 1 милион. Само за едно работно място. Тогава и всичко това, което казвате, и всичко това, което видяхме вчера, какво наследство оставя Доналд Тръмп? Една разделена Америка? Една срамна Америка. Това не е... Днес той изложи много голямо петно дори върху престижа на Америка, на световната сцена. Наследството, което той оставаше, е един много голям позор. Колкото и да иска да каже, че направи Америка велика. Не. Неговото поведение наистина направи Америка велика. Накара американците да гласуват и накрая, най-накрая, днес демократи и републиканци най-накрая разбраха, че трябва да работят заедно.
и те работят. Представете си, днес ние ударихме дъното. Надявам се от тук нататък да тръгне нагоре. И на финал на нашия разговор, разкажете ни, ние видяхме сцената по телевизията, разбира се, с и нахлуването, и сблъсъците между протестиращите и полицията. Има ли много и пострадали полицаи, хора, които са пострадали? Видяхме и казахме вече за един загинал, десетки задържани. Задържаните ще бъдат много повече, защото там има камери. В Капитолия е забранено да близо с оръжие. Тези хора не спряха да парадират с това, че имат оръжие. Те искат някаква свобода. Защо тия хора, които излезаха не за да се бунтуват, не се разбунтуваха за това, че оръжието е по-евтино да си купиш оръжие, отколкото компютър на детето си? Защо не се разбунтуваха за това, че здравните осигуровки са много скъпи, много високи? Защо не се разбунтуваха за това, когато работата се изнесе в Китай? Защо не се разбунтуваха? За каква свобода те говорят, когато населението в затворите на Съединените щати е повече, отколкото в Русия и отколкото в Китай? Нещо повече, всичко това даде повод и да се коментира и в социалните мрежи, че Съединените щати винаги са били някакси сочни за пример за демокрация. Те самите се опитват да наложат такава в немалко страни. Тогава как всичко това кореспондира с картината от вчера? Видя се, че кралят е гол. Това е. Видя се, че най-непревземаемия град в света, Вашингтон, може да бъде превзет от група така хора без да знаят защо са те. Искат да бъдат чути, искат да кажат нещо, те не искат да бъдат чути. От 1814 година чужда армия не е стъпала в този град. Днес той бе сринат от хора, които не знаят какво искат. Между другото, като казвате армията, има и такава информация, че е извикана и помощ именно от военни. Има ли нещо такова? Какво се случва? Да, Националната гвардия бе вдигната по тревога. Полиция, полицейски патрули обикалят. Вижте, положението наистина стана като един филм от Латинска Америка, когато стават тези държавни преврати. Фактът е обаче един. Разума наделя. Днес Америка, как да ви кажа, казват dodge the bullet и отбягнаха куршума. Но това показва колко е крехка демокрацията и колко трябва да се внимава. И затова днес имаме все повече нужда от журналисти, които да казват истината. Защото истината, лъжите, ето докъде докараха. На финала, накратко ви моля за коментар за това тогава. Какво очаква Джо Байден, новоизбрания президент? С какво първо той трябва да се захване, влизайки в Белия дом? Да излекува раните. Първото нещо, което е, и това го научих това лято, когато отразявах палежите в Минеаполис, разговарях с докторка от Нигерия, нали, тогава, когато бял полицай уби чернокож арестант. И тя каза така, аз казвам, как да се излекуваме? Една рана, казва, за да се излекува, тя първо трябва да се отвори. Така че ние трябва да почнем да отваряме раните. Една по една, да ги лекуваме. Но не с фалшиви лекарства, с белина, както той казваше, да пиеме, да се лекуваме от коронавируса. А нормално, като говорим един друг, като се гледаме в очите, като се изслушваме. Само едно ще ви кажа. За финал, едно изречение от един от най-големите рапъри в Чикаго. Аз съм в Чикаго, между другото. Chance the Rapper. Не вярвайте в краля, вярвайте в кралството. Много ви благодаря за този изчерпателен и интересен анализ. В ефира на Деня започва. Ще се радвам отново да разговаряме, защото и всичко, което те първо очевидно ще се случва в Съединените щати, ще заслужава своя коментар. А сега продължаваме и с темите от нашата страна. Останете с нас. В Деня започва в четвъртък. Гледайте. Наживо от Калофер. Кой ще плати глобата за мъжкото хоро във водите на Тунджа? Кога да бъдат парламентарните избори? Дискусия между ГЕРБ и БСП. Зелена светлина за още една ваксина в Европа. Разговор с българския представител в Европейската агенция по лекарствата професор Илко Гетов. След като ученици пострадаха от УВ лампа за дезинфекция на живо, как правилно и безопасно трябва да се използват? История от Исперих. Защо жители правят подписка с искане за българско гражданство на доктор Абдулах Заргар, който възроди местната болница?
Видяхте вчера и в нашия ефир, въпреки мерките срещу COVID-19, жителите на Калофер изпълниха и тази година ритуала за богоявление и отново влязоха в река Тунджа, за да изиграят прочутото мъжко хоро. Ритуалът с хвърлянето на кръста наблюдаваха и много гости на града, пренебрегнали призива на кмета на Калофер тази година да не се събират много хора. Заради нарушаване на мерките, кмета на града ще бъде глобен с 1000 лева. Шествието Стъпани и Гайди тръгна по улиците на Калофер още рано сутринта. Нетърпеливи да изпълнят традицията, местните жители не се притесниха да нагазят в студените води на Тунджа, въпреки заплахата от глоба. Дали ще ни глобяват, дали няма ни глобяват, но имаме желание да влезем. Наистина имаме желание да влеземе. Хората също мерките по-добро. Защо? Защото е традиция от вековна, пък мерките са от скорост. И хорото се изви. В мъжкото хоро този път се включи и жена. Защо влязахте в хоро? За здраве. За здраве. Мъжко. Жена в мъжко хоро. Как се чувствахте? Няма значение. Отец Димитрий извърши богоявленския ритуал и освети водата, после хвърли дървения кръст в реката. 4-5 момчета се хвърлиха да го спасят и след това го предадоха на най-малкия участник в хорото. Спазихте традицията? Спазихме, да. Носи ли тази традиция здраве? На всички, на всички. Здраве и любов на целия български народ. Различното тази година бе освещаването на брега на река Тунджа на специална икона Кръщение Господна. Тя е изобразена на специално метално пано, което ще остане постоянно там на парапета на реката, а от двете и страни са изписани песните, които се изпълняват при богоявленското мъжко хоро. Президент и управляващи влязоха в спор за датата на предстоящия вод. Държавният глава заяви, че са му нужни гаранции за здравето на хората пред урните и в секционните комисии, преди да издаде указа за провеждане на парламентарни избори. От ГЕРБ не се съгласиха с аргументите, а всички за и против и коя ще бъде датата на изборите, ще коментираме и днес в студиото с представители на опозицията и управляващите. Според председателя на парламента Цвета Караянчева, президентът е закъснял с консултациите, които е трябвало да се проведат през декември. Трябваше да бъде много преди президента да обяви датата. Датата вече е 28 март и тези консултации, които провежда президента в момента, са след дъжка чулка. Може би се стресна от това, което се случи в обществото като коментари и търси причина, за да може да ги отложи за това и се среща с здравните власти. Държавният глава не се съгласи. Напротив, сега е времето за консултациите. Вие помните, че половин година хиляди българи протестираха за предсрочни и честни избори. Министър-председателят се криеше и протакаше, за да може той да организира изборите. Сега говори, че някой друг искал да ги отлага. Това е безочи. Президентът обясни защо провежда консултации вместо да издаде указ с дата за парламентарните избори в отговор на вчерашните критики на премиера, че се опитва да отложи провеждането на вота. За разлика от министър-председателя, за мен е важно и има значение как ще се гарантира здравето и конституционното право на вот на българите. За мен има значение ефективността на предизборната кампания, която да направи така, че да изкара българите да гласуват. За мен има значение как ще бъдат аудитирани машините, как ще гласуват българите в чужбина. На първото правителствено заседание за годината премиерът припомни, че Румен Радев вече обявил дата за вота. От тук на сетне 28 март е определена като дата за избори и се предполага, че когато веднъж е казана, трябва да си устояват тези, които са казали, съответно, президента Радев. Според Радев обаче, преди да подпише указа за него, е важно да получи гаранции за безопасността на хората по време на вота. Посочих достатъчно рано, възможно на ранната дата, за да има мобилизация в работата на институциите, но до момента виждам само обещания. Не виждам конкретни резултати. Не виждам законова, организационна и логистична готовност за тези избори. Според съпредседателя на Обединени патриоти и лидер на ВМРО Красимир Каракачанов е най-важното да се гарантира безопасността на изборния процес. Първото нещо, което трябва да се направи, да се подсигурят членовете на секционните комисии. Първо трябва да бъде осигурено вакцинирането на тези хора. След това е разумно да се помисли към датата на изборите голяма част от българските граждани да са вакцинирани. Премиерът напомни, че до този момент страната ни успява по възможно най-добрия начин да преодолее кризата, предизвикана от COVID-19. Така че
Остава ни ваксината като спасителен пояс. Ритмично за сега върви вакцинирането. Добра организация. И в това отношение мисля, че пак се справяме по един от най-добрия начин в Европа. Да упражнят демократичното си право на глас или да съхранят здравето на семейството си, този избор стоеше пред много граждани, в чието държави се проведоха избори миналата година. В някои страни вотът беше отложен, в други направиха законови промени заради извънредната ситуация. Истинското предизвикателство беше и самата организация. За изборите по време на пандемия, обобщава Ива Стойкова. Пандемията провокира изборен прецедент в германската провинция Бавария. На първия тур на местните избори на 15 март хората трябваше да носят ръкавици и собствени химикалки. Тези, които нямаха възможност да отидат до урните, предадоха бюлетината на предварително посочен свой близък. Заради въведената карантина беше прието изменение в изборния закон, за да може втория тур да е изцяло по пощата. Нещо нетипично за Германия. Въпреки тревожната ситуация през пролетта, французите прецениха, че не могат да се лишат от кметските избори, защото са ключов елемент от френската демокрация и насрочиха вот за 15 март, без маски. Първият тур премина при сравнително ниска избирателна активност от 44%, а вторият беше отложен за 28 юни. В Република Северна Македония гласуваха 3 дни на парламентарни избори. Вотът трябваше да е на 12 април, но беше отложен за 15 юли. Допускаха се само избиратели с маски и след дезинфекция на ръцете, а в помещенията влизаха толкова хора, колкото са тъмните стаи. Членове на комисии с защитно облекло занесоха урни до домовете на над 10 000 души под карантина или самоизолация. Не само вирусът, а и новичок беляза местните избори в Русия. Опозиционният лидер Алексей Навални беше отровен с веществото, потвърдиха европейски лаборатории. Този факт мобилизира опозицията и доведе до пробив в градските съвети в Сибир, последната спирка от кампанията на Навални. Темата COVID беше водеща и за президентските избори в Съединените щати. Над преварата между Тръмп и Байден ще се запомни с рекордна избирателна активност. Гласуването беше в контекста на растящ брой заразени и починали от коронавируса и ежедневни препоръки от медии и власти как да се гласува безопасно. Европейската агенция по лекарствата разреши употребата на ваксината на Модерна. Втори одобрен препарат срещу COVID-19 в Европейския съюз може да се използва само за лица над 18 години. Европейската комисия също разреши разпространението на ваксината в страните от общността, а днес наш гост ще бъде българският представител в Европейската агенция по лекарствата. Ваксината на Модерна, също както тази на Pfizer и BioNTech, получи условно одобрение от Европейската агенция по лекарствата и от Европейската комисия. Това означава, че през следващите 2 години тя ще продължи да бъде наблюдавана и анализирана. Ваксината на Модерна е втората, която получава зелена светлина за употреба в Евросъюза след тази на Pfizer и BioNTech. Европейската комисия договори 80 милиона дози от нея за европейския пазар с опция за още 80 милиона. Според експертите, тя има малко над 94% ефективност, като в изпитанията са участвали над 30 000 души. Също както и ваксината на Pfizer и BioNTech, тя трябва да се поставя 2 пъти с разстояние между двете дози от 4 седмици. Модерна също е използвала така наречената информационна РНК технология. Съхранението на ваксината става при температура до минус 20 градуса. Междувременно на фона на критиките към Брюксел за недостиг на ваксини в някои от държавите членки, от Еврокомисията казаха, че преговарят за допълнителни количества. Искаме да гарантираме, че количествата, които сме договорили досега с BioNTech и Pfizer, ще стигнат до всяка държава. Всяка ще получи количества, определени на базата на населението й. Днес още 2 държави от Евросъюза, Словакия и Нидерландия, започнаха имунизацията, като първите вакцинирани бяха медицински работници. 13 външни министри на държави от Евросъюза, сред които и българският Екатерина Захариева, изпратиха писмо до Еврокомисията, в което призовават Брюксел да подпомогне с ваксини и страните от източното партньорство. Кратко прекъсване за реклама. Останете с нас, защото ще погледнем и към социалните мрежи.
Деня започва. БНТ е нашата фейсбук страница, в която и днес очакваме да коментирате темите в предаването ни и да задавате вашите въпроси към гостите ни, защото са все неща, за които вярвам, че всеки от вас има мнение. Така че Надя Томова, редактора ни, очаква да ни пишете. И веднага поглеждаме вече и към сюжетите, които ви направиха впечатление и които коментирахте в изминалите часове в социалните мрежи. Александър Шехтов, забелязано в София, разказва една история на жена, която има три деца. Едното на 13, другото на 6 и бебе на една годинка. Този път го минава по два пъти на ден и... За съжаление нейно, трябва да изтърпи и клаксоните, които очевидно шофьорите нетърпеливи по една или друга причина, а и може би попаднали в задръстване, също така отправят и към нея, и не само към нея. Обаче, няма тротуар. Второто детенце, 6 годишното, дори е с детска церебрална парализа, да. Което представяш си тази жена, може би с количка върви. Да, и за това казвам и защо всъщност може би се и налага изобщо да го коментираме този казус. Нека да пуснем и клипа и да видите. Тя върви по улицата, просто защото няма тротуар. Няма откъде да мине. Тротуар, който не е в добро състояние. Да, това е... Окей, може да го наречем. Да, не е довършено. Личи си, че тук действително Иво е прав. Просто не е довършен, не е направен тротуар. Да. Аз тук също ми се налага, мисля, че един-два пъти. Това е към горубляне, нали така, бе? Да. Правилно ли разбрах? Да. Поне съм ходил до разни там сервизи. Действително е опасно преминаването там. Още повече за майка с детска количка. Ами, вижте, така или иначе, когато знаем това трасе все още се ремонтира, наистина не е довършено и така нататък, но когато има хора, които все пак им се налага да минат и то всеки ден, както разбираме от там, за тях също трябва да бъде осигурен начин на безопасно придвижване. Аз не знам защо изфират шофьорите, в крайна сметка. Мен лично това много ме дразни, защото, примерно, като караш колело на участък, който няма велоалея, реално е по-добре да караш срещу колите. Ти ги виждаш, те виждат. Така, да. Може да реагираш. Той е също и при пешеходците. Може да реагираш. Аз не знам повечето шофьори защо свират, при положение, че аз ги виждам и те ме виждат. Ако стане нещо, ще скочи от колелото. Коментирали сме до това. Много са изнервените хора, очевидно. Не или знам. Просто не знаят правилника, не знам. Но тук проблемът е това е с клаксоните, че представете си за децата и малкото особено, което в количка, какъв е стресът. Да, така че... Не знаят правилно. Ето тази ситуация погледни колко е гадно. Наистина, ако изгледаме целият клип, ще видите колко ситуации всъщност тази жена преживява, докато мина това трасе. Така че Александър Шехтов, вижте в групата Забелязано в София целият клип. Единственото позитивно от цялата работа е, че поне колите се движат с много ниска скорост. То просто да, няма как. Там, да, как да се движат да. Бързо в този участък. Вероятно има хора, които го правят и с по-висока скорост, когато няма когато такова няма такъв задръстване. Трафик, да, но това е единственото позитивно от цялата ситуация. Поне си помагат, виждаме дечицата. Но не е окей, действително, но... майка с количка да се движи така по самок. Дори да е друг човек, да не, да. Не е нормално. Да се надяваме, че скоро ще бъде просто довършен и ще има тротуари тук в този участък. Прочетете цялата тази история, ако можете, дори помогнете на жената, защото очевидно историята и също самата лична имам предвид. Вероятно не е единственото място, където има подобен проблем. Не, със сигурност не е. Затова показваме онези поне, за които на някой му е направило впечатление и това също е някакво развитие, защото обикновено подминаваме, ние не минаваме оттам, нас не ни интересува, но е проблем. Отиваме в Ловеч. Радостина Венкова. Не се сдържах и ще се го кажа, пише тя. Вие тримата сте само малка част от всички идиоти, които смятат, че тротуара е парко място. Отново на тази тема се връщаме. Виждате в какво състояние заобщо е така наречения тротуар, именно заради хората, които го използват за паркинг. Сега, отново, другата гледна точка, няма къде да се паркира, нали? Може би затова е направена тенденцията вече тротуарите да се асфалтират, да няма плочки, за да не се чупат. Да, това е факт между другото, наистина, защото плочките не издържат. Аз лично смятам, че е изключително грозно тротуарите да бъдат асфалтирани. Особено в централната част на столицата, особено. Естетически, да. Този Марков автомобил няма как да бъде спрян. Някъде, ако го удраскат, нали, знаете, народопсихологията. Има каско. Това не е единственият случай. За съжаление, масово е такива скъпи автомобили. Даже ставали сме свидетели как ги паркират за две места, само и само, за да, нали, да не му да, отраскат автомобил. Да.
И пак тук може да кажем място за пешеходци, за хора в инвалидни колички, за майки с деца в количка. Не знам какъв избор трябва да направиш, откъде точно трябва да минеш. Даже има самата алея е запушил. Да, да. Така че проблем, който... Тук едва ли има и кой знае какъв трафик, но действително грозно е. И винаги е неприятно място, където е за пешеходци да паркират автомобили. Решението е ограничителни колчета. Да. И има голям ефект с колчетата. Виждали сме как и те се вадят, бетонените, между другото, но... са най-добрия вариант. Бетонените колчета. Добре, нека да бъде кашпи, за да е красиво поне. Не, кашпата въобще не я виждаш, тя е много ниска и... Е, има и по-високи, с хубава растителна. Особено на куманеврираш добрето за... Може би от опит казваш, няма да споря, не знам. В Пловдив. О, вчера и аз доста неща извадих от групата, явно да. Удобно в Пловдив, булевард Васил Априлов. За дупа става дума. Видях го, да, този кратер, да, даже видях... Не знам, сигурно за същата дупка става въпрос. Булевард Васил Априлов се развива действието. Даже е показано и с телефон колко точно е дълбока тази дупка. Ако е същата дупка, разбрах, че е имало някакъв ремонт на ВИК. И дори от ВИК са обещали, че при първо възможност ще бъде... Ама тези от ВИК, колко са дразнещи, това просто пък не е истина. Те си имат някакъв си техен режим, такъв сега копаят, след една седмица ще го асфалтират. Значи няма други такива наглеци софийски. Може би топлофикация, но виждам, че техния маниер така се разпрострял из цялата България. Това е просто... Дупката е брутална. Разбрах, че много потерпевши има от нея. Имаше... Аз други снимки явно съм гледал. Направо бяха снимани гуми на потерпевши шофьори. Но явно е същата дупка, защото е кратер. От една страна инцидент, от друга страна, както казваш, и автомобилите, гумите... Ако стане катастрофа в случая, в полиция ще напише несъобразена скорост. Да. И може да си карал с 60 км, колкото ограничение, несъобразена скорост. Да, така е. Затова и доста... Доста на практика от катастрофите са записани така. А реално ти не знаеш какво се случва. Затова карайте внимателно и по-бавно, защото наистина не знаете какво ви дебне. Да, има изненади всякакви. Не, има много често будни граждани, които обикновено в такива дупки ги отбелязват с някакви клони. Да, има арт-инсталации. Има арт-инсталации. Има арт-инсталации. Ами те са по-добре, отколкото да попаднеш тази дупка, защото ако не знаеш и караш за първи път директно. Аз ви казах, че онзи път, който гледахме с леките неравности около Пловдив, там, като околовръстен път беше. Леки неравности. Да, имаше, нямаше растилка на места. С Юрия не, беше. Така ли? Имаше лека така неравност, аз ви казах, че това за мен не е дупка. Да, ние вече сме свикнали на какви дупки има. Хайде да отидем сега и в Плевен, за да може да погледнем към нещата. Питайната вода в Плевен, иначе мерките срещу COVID са на ниво. И всичко... Това е ракия. И всичко напълно... Сигнално помислих да кажа уиски, но цветът да докарва повече на ракия. Много са нагли тези с вода. Просто ви казвам. Те са ти новите любимци на теб, очевидно. Да припомним, че на много места и водата беше вдигната като цена, макар и на много места с символична сума, но при всички положения, дори да е няколко стотинки това нещо. Вече ми е ясно защо. Все пак ракията е по-скъп продукт. Не, това не е ракия, Иво. Наистина, сега ние се шегуваме, обаче ти си представи, ако това е ежедневие. Това готвят. Това не може нищо да се направи с тази вода, просто се води, че имаш вода. Това и да го превариш не става. Още малко ще докарат на Джак. Абсолютно, мисликата от теб. Но оттенека, просто... Мъжете си коментират по техния си начин. Ние като домакини казахме, че нищо не може да се случи с тази вода. Аз едно време умирах в старите сладкарници. Спомняте ли си, че имаше чешми с боза? И аз си мислех, нали, че такива чешми, това си водопровод с боза. Да, и си мечтах, си спомням, че когато исках да си пожелавам нещо, си пожелавах да имаме вкъщи чешма с боза. Ами да ти кажа, че на много места прилича, докарва го на боза. Горе-долу в тази схема са, да. Забелязано в Пловдив. Вече показахме в Пловдив, в тази част пак друго на града. Друго да забележим сега. Показахме кравички, сега да покажем една крава, която е така на алеята покрай гребния канал. Коментарите бяха доста така забавни, че и тя е излезнала да поспортува малко. Спазва дистанция. Да. Около нея няма други крави. Да. Да, Кило е голям човек. Това ми идва в момента. И кравата така и крава. Дърпа и готова малко теленце. Идеално е за луканки. Да. Средата на годината олимпиадата за крави може би побегнеш и цокнеш млечице.
Гребната база е място, където доста пловдивчани спортуват. И така. Вероятно, вече и крави. Аз не съм, кравата не съм виждал. Кравата стои в момента. Хайде да казваме, че спортува, защото не знаем какво прави точно. Тя се храни. Понеже нали наближават снеговете при нас, вижте, тук съм... Не такива, Ева, нали? Моля те. Значи с Павлета от вчера не стресират. Вчера Павлета се надяват на точно това. Не, стига. Не съм съгласна. Да, предполагам ви, Павлета вчера извади. Не, извади доста и само това ни готви. Да се държа това, откъде не знам. То въобще, може ли да си разпознаеш коя е колата? Ски сезона открит. Спомняте ли си имаше едни клипчета? Не можах да открия. Аз се въртяха и социалните мрежи преди години. Излизаш сутрин за работа и поглеждаш, нали, виждаш всичките коли затрупани и ти си знаеш коя твоята. Я чистиш вече половин час супер усърдно и тръгваш да си я включваш, нали, с дистанционното и то почва да мига съседната кола, която е затрупана. Да, то номер. Мен лично не ми се случва това. Ето, вижте как. Всъщност и при нас има такива зими с голям сняг в Сибир. В Сибир. Да, нека да преминем нататък. Няма ли да кажеш, че помним? Ами, вчера каза за Черно море, помним. 2017-та, вероятно, помним, да. Вероятно. Но тя от Сибир тази. Ами, сигурно сме го коментирали. Тук не знам. Вече и го предполагам. Аз исках да кажа прякора на Ева, но първо ще коментираме това. Кой е прякора на Ева? Прякора на Ева за зрителите Роки и казват. Тя ще разкаже след това защо. Така, добре. Иначе, първо да погледнем към това, което ни предлагат и колегите да видим на нашата стена. Това е един футболист на белгийския Антверп. Съперник е на Лудогорец в Лига Европа доскоро. Той не е бил допуснат до базата на своя... Играл и с Левски София. Може да Буласие. Буласие. Не е Буласие, разбира се, фанелката е на Буласие, защото тази фанелка на Андерлехт, иначе играч е Дидие Ламке Зе. Той е резервен състезател в този отбор, но е отишъл на клубната база на Антверп, един от големите съперници на Андерлехт с фанелка на тима. Не е бил допуснат от служителите. Много куриозна ситуация. Причината. Негодованието на футболиста, че клубното ръководство не го е трансферирало в гръцкия ПАОК. Ще бъде интересно да видим нещо подобно в България. Как даден футболист на Левски, на ЦСКА, отива на тренировка с екипа на другия отбор. Давай им идея и ще видиш скоро. Няма да завърши. Аз поне нямам спомен за такава случка в нашия футбол, но... Но никога не е късно да се случи. Аз си спомням, всъщност, понеже съм виждал снимки. Виждал съм снимки. Върнаха ти го, да. Но съм виждал снимки за списания, примерно на Наско Сираков с фанелката на ЦСКА, доколкото помня има такава история, че и Христо Стичков е трябвало да бъде с фанелка на Левски. Ако се бъркам, да ме поправят хората, които знаят по-добре. Ядеш си вече времето от спорта. Ами да, тук трябва аз да защитя времето за спорт, очевидно. Кога ще разкажа Ева сега за... Хайде, разкажи, хайде, не може така да оставим зрителите и да приключваме. Нека да продължим със спорта. Няма да има бокс между другото. Утре ти ли си отново? Не. Тогава за следващата седмица ще го оставим. Няма време, защото после зрителите ще кажат, че пак сме. Зрителите само заради това ще гледат. Да, точно така. Останете с нас спортните новини. В денят започва в четвъртък, гледайте. Наживо от Калофер, кой ще плати глобата за мъжкото хоро във водите на Тунджа? Кога да бъдат парламентарните избори? Дискусия между ГЕРБ и БСП. Зелена светлина за още една ваксина в Европа. Разговор с българския представител в Европейската агенция по лекарствата професор Илко Гетов. След като ученици пострадаха от УВ лампа за дезинфекция наживо, как правилно и безопасно трябва да се използват. История от Исперих. Защо жители правят подписка с искане за българско гражданство на доктор Абдулах Заргар, който възроди местната болница. Коя е вашата добра новина за 2020-та? Споделете я с нас и ние ще я покажем. Изпращайте ни клипове, снимки, писма, послания. Споделяме доброто!
С история от Исперих продължаваме сега. Хората там започнаха подписка в подкрепа на директора на многопрофилната болница в града да получи българско гражданство. Доктор Абдулах Заргар е от Иран, а от февруари влизат промени в закона за публичните предприятия, според които чужд граждани не може да ги ръководи. Хората обаче настояват той да остане начало на лечебното заведение, което при неговото ръководство е укрепнало и вече е едно от водещите в региона. Доктор Абдулах Заргар е завършил медицина в Москва, в България от 16 години с 6-месечно прекъсване, през което е работил в Англия. Но тогава дойде предложение от... Не е предложение, искане бих казал, или молба, не искам да кажа, да помогна някъде, където никой не искаше. И аз малко ентузиазъм тези работи, затова дойдох в България, пак ви сперих. Казва, че още тогава подал молба за българско гражданство чрез Министерството на здравеопазването. След които аз никога не съм получил отговор. Чух от различни, нали, на политически ниво, че ми е отказан на гражданството. А с какъв мотив е отказан? Мотив никога не съм получил. Жителите на Исперих разказват, че болницата до преди няколко години била в тежко положение с хиляди левове загуба. С идването на доктор Абдулах Заргар ситуацията се променила. Направени са ремонти на сградата, периодично се купува нова техника, привлечени са специалисти. Доктор Заргар, като пое болницата, болницата беше на минус към 400 000 лева. В момента болницата е на плюс. И значи този човек достатъчно е допринесъл за една общинска болница, от която имат нужда от 4 общини. С промяната на закона за публичните предприятия обаче, от февруари ръководител на общинска болница, каквато е тази в Исперих, може да е само български гражданин. И лечебното заведение обявило конкурс за нов директор. Но жителите на Исперих искат доктор Заргар да остане и започнали онлайн петиция. Създали и инициативен комитет, в който влизат хора от различни партии, както и без политически пристрастия, обединени от една кауза. От вчера вече се събират подписи и на хартия. Позваваме се на член 16 от закона за българското гражданство, където дава възможност, ако лицето не отговаря на съответните изисквания за придобиване на гражданство и държавата има интерес от него, той да бъде български гражданин. И ние смятаме, че всеки един от нас е България и всеки един гражданин е държавата и ние имаме нужда от него. Вярвам, че наш дълг е като общество, ако все още сме общество, да защитаваме хора, които ги чувстваме като наши. Всъщност доктор Заргар е от 10 години в града ни и за 10 години човека се направи такова име, има голямо уважение към него, обич и ние вече го възприемем като наш. Салина Зиф е директор на професионалната гимназия в града. Казва, че самият той е бил пациент на болницата и разчита на професионализма на лекарите тук. Безкрайна благодарност мога да изразя към целия екип, който е създал доктор Заргар в болницата. И виждате ме, сега съм жив и здрав, благодарение на техните усилия. Екипът на болницата също застава зад сегашния си директор. Само за няколко часа са събрани към 200 подписа от персонала и от пациенти. От 7 години заедно работим в тази болница. Той ме покани тук и знам какво е направил за болницата. Какво е било като съм дошъл и какво е сега. Така че абсолютно го подкрепям. Много колеги, които са с българско гражданство, не са направили това, което той е направил. Доктор Заргар е едно богатство за нашия район. Първо като специалист, ортопед от и второ като човек. И като менеджер винаги е бил отворен, било към апаратура, която ни е необходима, към кадрови проблеми, свързани с персонал. Винаги сме намирали общ език и решение на възникналите проблеми. Самия него го усещам, че се чувства като едно дърво без корен. Израснал, живял в България, всичките му приятели са в България. Нека да му помогнем това дърво наистина да има корени, да остане в държавата. Екипът ни се разходи и по улиците на Исперих. Попитахме случайни минувачи за доктор Заргар. Оказа се, че хората говорят за него и за това какво е направил болницата и разчитат на професионализма му. Държа просто доктора да си остане. Бе, нашите хора тук ни на местна почва, нямаме такива специалисти. Аз бях преди, може би, месец, но съм доволен. По-добре да дойдат още, отколкото да си ходят.
виждам много голямо подкреп от народа. Искам да връщам към тях някакво уважение. Аз край краищата съм гостен в България. И ще съм тук, докато съм желан. И много ми харесва, когато помагам. Подписи ще се събират до 22 януари. Те трябва да стигнат до министъра на здравеопазването, а оттам до президента, от когото зависи дали доктор Абдулах Заргар ще получи българско гражданство. Край на неограниченото явяване на шофьорски изпит, промени в правилата за придобиване на шофьорски книжки предвиждат правителствен план за безопасност по пътищата, част от който бе приет и на Министерски съвет. За него ще говорим в следващите минути с автоинструктора Йонко Иванов. Той е председател на Съюз на преподавателите по автомотоподготовка. Здравейте! Здравейте на вас и честит имен ден на всички ивановци и производните от името Иван. Много са празнуващите, както казахме, така че честит празник отново на всички. Отпадане на възможността за неограничено явяване на изпит без покриване на допълнителни критерии. Какви са тези допълнителни критерии? Аз бих започнал с това, че в крайна сметка колелото се завъртя с тази концепция и смелостта на шефа на изпълнителната на Държавната агенция по безопасност на движението, госпожа Крумова, че си постави едни така доста явни намерения да влезне в европейските тенденции, именно за така нареченото продължаващо обучение или обучение през целия живот, което е основната червена нишка в тази стратегия, ще даде възможност за бъдещите няколко години действително да се промени начина на обучение. Въпреки, че концепцията в тази голяма си част от 20-ти кусор страници, която е написана, в едни определени моменти е противоречива в вижданията си по какъв най-добър начин би могло да се проведе. Какво виждате противоречи? Някои от текстовете не са достатъчно добре обмислени, не са технически издържани, но по-важното е, че се слага началото за фазовото или етапното обучение. Слага се началото в детската градина, в училищата, да се проведе първия етап, първата фаза на обучение и след това то да продължи като развитие в автоучилищата и в последващия вариант като допълнително обучение на хора, които имат свидетелство за управление, но с тенденции и с течение на годините, с развитието на живота в целия свят и новите тенденции, които са, е необходимо да си упреснят знанията или дори да добият някакви нови знания, като говорим и за тези, които са им отнети контролни точки поради някакви причини. Но един от текстовете, на който вие се спирате в момента, не е достатъчно ясно и точно обоснован. Той предполагам, че се базира на начина по който се провеждат психологическите тестове, че човек след второто явяване му трябва определен период от време, за да може да възстанови своите умения, навици, възприятия и така нататък. Докато при шофьорския курс и обучението и самият изпит, не, това е най-важното. Аз се радвам сутринта, че в вашето предаване видях и дупките, видях и маратона на животните. Всичките тези неща, крайна сметка, влияят върху самият изпит и начина по който се провежда изпита. В една виртуална среда, която ние си представяме, че има, видите ли там, маркировка, която я няма и човека е нарушил и му се слагат едни контролни точки, той да се каже, че на другия ден не може да се яви на изпит, не е нормално това нещо. Да, но не сте ли съгласен, че просто някои хора не стават за шофьори? Няма тази психика. По-добре да не взимат шофьорска книжка. Вижте сега, това са умения, навици, които се придобиват с доста труд, доста упражнения. В днешния ден тези млади хора, които излизат, са доста затормозени от гледна точка на всичко това, което ги заобикаля. Тези хора нямат физическите навици, които добивахме на времето в училището, в казармата, в средата, в която се живееше. И отношението към тях трябва да бъде доста по-различно. Затова аз приветствам това, което се случва и което се приема в тази концепция, защото две са нещата. Начина по който обучаваме и начина по който изпитват хората. Но тук не е залегнало едно много важно нещо, че продължаващото обучение и това обучение, което се провежда в момента, би трябвало да се провежда и на една площадка, която да има възможността да дава възможностите и навиците на хората да управляват автомобила в съвсем различни условия от тези, които ние ги обучаваме в момента. Говорим за тези полигони, за специални условия, където трябва да има хлъзгавост,
озаледено, опесъчено място. Тук не видяхме да бъде залегнало изграждането именно на такива места, където хората да добият тези навици. Това е много важно. Нямаме възможност да влезнем в такава ситуация, в самите реални условия, да покажем на хората, когато попаднат на заледен или на хлъзгав участък от пътя, по какъв начин те да отреагират. А само с видеоклипове и само с интерактивно обучение това не може да се получи. Давате ми повод да ви попитам, карат ли курсантите по магистрала, прие се вземат книжката? В по-голямата част, там където това нещо съществува като понятие автомобилен път, скоростен път и автомагистрала, те се използват тази възможност. Но отново казвам, че има едни регламентирани изисквания, които не отговарят на днешния ден по начина, по който ние бихме могли да обучаваме хората. Питам ви, защото точно по магистралите стават най-много инциденти, т.е. най-малко, за съжаление, с млади шофьори. Учат ли се как да карат? Защото проблем е не само превишената скорост. Някои карат и твърде бавно и пак предизвикват инциденти. В тази концепция е залегнало по какъв начин да се промени обучението и по теория, обучението и по практика. И именно за това преди месеци имахме едни спорни моменти с Министерството на транспорта, че не се знае по какъв начин от тук на там ще се провежда теоретичната част на обучението. Дали ще бъде онлайн, дали ще бъде в електронна среда, дали ще бъде в класна урочна форма, която е в момента. Кой ще бъде най-удачният начин за провеждане на това обучение? Тук е залегнало именно в тази концепция промяна на методиката на обучението и по теория, и по практика, което евентуално ще включи по-голям брой часове за обучение в извънградски места и в извъннаселени места и съответно по магистрали. Аз с удоволствие вчера пътувах по новата част на околовръстния път и видях, че вече има поне около София няколко ринга, по които хората съвсем безпрепятствено биха могли да се обучават от качествените фирми, разбира се, които искат да предложат такъв тип обучение. Нещо друго, което направи впечатление като предложение, касае хронично болните и изобщо здравословното състояние на хората. Тук трябва ли да бъде обърнато по-специфично внимание? Отдавна се говори включително и за това да има горна граница на възрастта, за това кога може да шофираш и кога не. За хората, които искат да се учат, защото обучението е също част от ученето през целия живот, не бива да има такива граници. Съответно, дали един човек се научи за 10, 20, 50 или 100 часа, ние правиме една догма, че с тези 31 часа човек трябва да се научи. Аз си позволявам да кажа, че английски съм го учил една година, две години, пет години, докато най-накрая стигна до някакво ниво, на което да го говоря, не мога да се оправя, защото било необходимо. Така че, но това не е толкова опасно, ако сгрешиш една дума или сложиш глагола не там, където трябва да бъде. По-опасното е, когато ти излезеш неподготвен, но това нещо ти е необходимо. Значи парите, които се дават за тази подготовка, не трябва да се броят дали са 1000, 2 или 3000 лева. Трябва да се излезне като човек, който е подготвен, който е безопасен на пътя. Няма човек, който да не се научи. Няма човек. При положение, че се измислиха автомобили, които сами да се движат по пътя, това означава, че човека все по-вече губи ролята си на фактор при шофирането в автомобила. Да, но аз ви питам за здравословното състояние на хората, защото от една страна обръщали се достатъчно... Знаем, един медицински лист, там ще си минал всички прегледи, научен лекар и така нататък. Понякога, за съжаление, са доста проформа тези прегледи. Нали? Обществена тайна е това. Трябва ли повече да се обръща внимание на здравословното състояние на шофьорите? Превенцията е на първо място. Именно в концепцията е залегнала и превенцията, залегнало е и това по какъв начин обществото ще бъде убедено да промени начина на мислене, когато сяда зад волана. Защо го казвам? Защото дама на 82 години беше наградена онзи ден като медицинска сестра. Така че за възрастта няма значение. Има значение човек, когато се усеща, че вече не може и не бива да го прави, околните около него, които са. А това е много важен момент, че ние трябва да говорим за заобикалящата ни среда, която трябва да въздейства върху човека, който управлява автомобил. Ако тази среда е на ниво и тя може да му каже стоп, спри, не пий, не употребявай наркотици и да му вземе ключа в момента, в който той е седнал да пие чаша бира, тогава нещата ще се променят тотално. Моля ви в минутка само да поговорим за това, че и децата ще бъдат акцент в тази, и са акцент в този план с повече обучение, още детските градини и училищата. И в момента има такива обаче. Какво оказва се, че са неефективни ли?
начина, методиката, хората, които преподават, трябва да бъдат подбрани. Те първо трябва да бъдат научени, трябва да има методика, трябва да има изграден екип, защото едно аз да работя с хора над 18, 20, 50 годишни, друго да се работи с едно дете на 5 години. И това е важното в тази концепция. Концепцията окей, тя ще тръгне, дали ще тръгне в целия си вариант, който е или последователно на етапите, но екипа, с който ще бъде дообработена тази концепция, хората, които ще работят на базата на нея, те са важните, които ще станат. А ние все още нямаме подготвени кадри за това нещо. А имаме хора, които могат и знаят как да го направят, но те не са поканени да участват в разработката на тези бъдещи планове. Така или иначе, децата са фактора. Посягайки към децата, ние ще променим мисленето на тяхните родители. И аз съм убеден, че бъдещите 5 или 10 години пътната безопасност в България ще бъде на доста по-високо ниво. Трябва да се обърне внимание на това, защото децата едно учат в детските градини и училищата, но когато виждат примера до себе си от родител или близък, понякога. Но когато детето дръпне майка си и каже: мамо, не дей да преминаваш, не дей да пресичаш, мамо, спри тука, и майката важно ще зададе въпроса за дали. Добре, благодаря много. Отново ще говорим за това. За съжаление, времето сега ни изтече, но така или иначе, борбата с катастрофите по пътищата и черната статистика е тема, която поставяме и ще поставяме и тепърва, за да се справим с този проблем, надявам се. Прекъсване е за реклама, а веднага след това продължаваме с останалите теми в предаването. Пандемията от COVID-19 ни направи все по-предпазливи и все повече се доверяваме на различни методи за дезинфекция в ежедневието. Такъв метод са познатите ни UV-лампи за дезинфекция. Преди дни обаче станахме свидетели на инцидент с такава лампа в класна стая в Бистрица, където ученици получиха кожни изгаряния. Какво трябва да знаем, за да използваме UV-лампите ефективно и безопасно, ще ни каже сега Софи Цветкова. Добро утро! Софи, чуваш ли ме? Здравейте. Да, здравейте. Ултравиолетовите лампи наистина станаха особено популярни в последно време. Особено популярно средство за дезинфекция и унищожаване на бактерии и вируси. Какво съветват експертите обаче? Казвам добро утро на главен асистент Милена Николова от Националния център по заразни и паразитни болести. Добро утро! На първо място, какво трябва да знаем, когато купуваме подобни UV-лампи? Добро утро на всички. Какво е важно? Тези изделия, за съжаление, не подлежат на регистрация. Няма списък, от който да си изберем кои са разрешени и кои не, кои са ефективни и кои не. Затова ние препоръчваме подобни изделия хората, които си купуват, да избират с необходимите сертификати за техническа, от техническа страна за безопасност и съответно придружени с протоколи от ефективност, за да сме сигурни, че изделието, което ще изберем, ще бъде безопасно и ефективно в приложението, което дума. Какво трябва да знаем за различните видове лампи? Те основно се делят на два типа. Открити, като тези два варианта, и закрити. Откритите най-важно е да знаем, че не трябва да се използват в присъствие на хора. Светлината се разпространява в целия обем на помещението и се получават изгаряния на лигавици и кожа, ако присъстват хора, нали, за определеното време. А закрития тип, те обикновено са с вентилатор от едната страна, вкарват въздуха и го изкарват пречистен. Те са само за въздух. Те могат да работят в присъствие на хора и да работят непрекъснато в помещенията. Всъщност, как изгарят вирусите? То е само по повърхността ли, да кажем, ако има нещо по самата повърхност, отдолу под него, какво се случва? Точно така. Това е... Всъщност, UV светлината няма проникваща способност. Така че всяка една преграда спира UV светлината. Тя действа само на повърхността, само там, където е осветено. А в случая, в затворените лампи,
Действието се извършва вътре в самата кутия и въздухът излиза пречистен. Няма действие върху повърхности. А при отворения тип, само повърхностите, които са осветени от УВЦ светлина, само те биват подложени на дезинфекциращо действие. Това, което виждаме тук, е лампата от нашата редакция. Можете ли да ни кажете как правилно трябва да я използваме? Да, тя е от открит тип, така че е най-добре да бъде поставена в средата на помещението. Разбира се, се надяваме да бъде придружена със съответните сертификати за техническа изправност и съответно ефективност и съответно там в тези сертификати да бъде упоменато обема, който се покрива като ефективност. Поставя се в средата на помещението, включва се лампата и се излиза. Много по-добрия вариант е тези открити лампи да бъдат с дизайн, с датчици, които прекъсват действието на лампата, когато влезе човек. Така сме сигурни, че няма да се стигне до изгаряния, нежелани изгаряния. Друг тип е механични превключватели, т.е. като един часовник. Навиваме си часовника за определеното време, примерно 20 минути, излизаме и той след 20 минути сам изключва лампата. Но в случая вашата лампа няма нито датчици, нито механичен превключвател, така че вие сами трябва да си включите и да си изключите лампата. Преди дни разбрахме за случая в класна стая, където 4 ученици получиха изгаряния от лампа. Какво бихте казали по този въпрос? За съжаление, това се случва не само в нашата страна. Има много описани такива случаи. Сега още повече, когато UV-светлината толкова навлезе в практиката. Просто трябва да се внимава. Това е. За съжаление, друго няма как. Когато е директна светлината, не трябва да има хора в помещението. Най-добре е да се избират, както казах, изделия, които са съпроводени с датчици, които автоматично да изключат лампата, когато се влезе вътре в помещението. Иначе остава на нашата отговорност. Някой да следи, да не се влиза в помещението, когато тя работи. А каква е миризмата, която усещаме? Ами вероятно на вашата лампа миризмата е на озон, тъй като има пури, които са озон продуциращи и озон не продуциращи. Щом усещате миризма силна, най-вероятно това е миризмата на озон. Да. Това също би трябвало в сертификата да ви бъде показано дали е озон продуцираща или не. Тоест трябва да гледаме за сертификат. Сертификат за техническата изправност на лампата, техническите параметри и протоколи от ефективност. Всъщност ние свободно можем да си купим лампа от където и да било. Да, на пазара има достатъчно производители, дистрибутори на такива изделия. Хубавото е, че има и български производители, така че всеки е свободен да си закупи съгласно дизайна, съгласно самия модел лампа, помещението, за което ще се използва, но е важно, за да сме сигурни в качеството на това изделие, да търсим, нали, изделия, които са с придружени с протоколи от изпитвания или са и сертификати за техническа изправност. А това тук, което виждаме? Това е уред, в който, съжаление, единственият начин, по който може да кажем дали една лампа е ефективна или не, това е уред, с който измерваме УВЦ интензитета на лампите. Добре е дистрибуторите, производителите на такива изделия да разполагат с такъв уред и когато монтират съответните изделия на местата, да замерват, за да са сигурни, че там на местата, които ги позиционират, се постига добра ефективност в самите помещения. Но това, за съжаление, е единственият начин, по който масовия потребител може да разбере дали изделието, което си е купил, е ефективно или не. Благодаря ви. Разбрахме. На първо място трябва да гледаме за сертификат за техническа изправност на лампата. Колеги, към вас. Благодаря ти, Софи. Бъдете внимателни с всичко, което предприемате за дезинфекция, включително и в къщи. И към тема с продължение от вчера, кметът на Калофер ще бъде глобен. Причината – неспазването на противоепидемичните мерки по време на мъжкото охорона Богоявление. Глобата се налага от областния управител на Пловдив, Даника Назирева. Иво Никодимов сега е в Калофер с Румен Стоянов. Добро утро, Иво. Добро утро и веднага към кмета на Калофер, господин Румен Стоянов. Добро утро, кмете, стана ясно вчера, от медиите ли разбрахте, че ще имате наложена глоба? Добро утро и честит пък празник на всички именици. Наистина от медиите научих, че имам глоба. Не знам размера какъв е още, не съм точно разбрал, тъй като не съм подписал абсолютно никакви документи. А в същото?
В същото време, обаче, още вчера, когато се заговори, че ще имате глоба, вие започнахте да получавате пък обаждания от хора тук, от Калафер. Не само от Калафер. Аз просто искам да благодаря на всички българи, не само в България, каза ви извън граница, които така се обаждаха постоянно с един призив направо, че искат да събират средства, да ми платят тя глобата. Много съм им благодарен, до сълзи ме трогнаха хората късно до нощта. Възможно ли беше да се спре това хоро? Да не се проведе това традиционно хоро, за да не се стига до тук? Едва ли някой може да го спре. А пък и дори аз да съм имал такава възможност, казвам си го честно, не исках да го спре, защото аз съм един от участниците там. И искам само да кажа, че до този момент каквото е организирано, е организирано от мен. Така че няма смисъл да търсят администрация и така нататък. Всичко е под мое ръководство, под мое заповед, всичко се е работило, така че главата, която трябва да отнеса, нека да се бъде лично само за мен. В същото време обаче вие призовахте да не идват тук за първи път в Калофер хора от вътрешността на страната, за да не се получава такова струпване. И това в някаква степен част от хората чуха, други не. Защо така си го обяснявате? Толкова атрактивно ли е това хоро? Разбира се, аз според мен личи се, че точно обществено значимо е нашето хоро. От цяла България се струпват хора, но и много хора пък не дойдоха след призивите ми, които отправих чрез вас, чрез медиите. Много от резервациите на нашите тук хотели се върнаха, което е загуба, разбира се, за града. Как приемат хората тази глоба, която е наложена от областният управител на Пловдив? Подкрепят ли ви въобще? Ще я платите ли след като и официално я получите, тъй като все още не знаете каква е тя? Разбира се, аз още вчера казах, че ще си платя глобата, щом съм виновен, разбира се, поемаме. И трябва да ви кажа, цялото общество настръхна. Аз като с нощи, само като си направих сметка, някъде над 200 човека се обадиха, че са готови те да ми платят глобата. И само с един такъв негатив към това отношение, специално към мене, защото навсякъде видяхте и по медиите, че има хора, видяхте, че има струпване, не колкото в Калофер, но каквото и да ги издразнило, каквото и да изставя, аз казах и пак повтарям, всичко си поемам сам, няма смисъл да някакси да разсъждават по този начин, едва ли да търсим вината в други. Напротив, казвам, повтарям, аз съм виновен, по мое ръководство е било и парапет, и цялата подготовка за всичко, както и самият ден, абсолютно за всичко съм виновен аз. Вчера и държавният глава беше тук. Вие сте председател на Сдружението на кметовете на населени места. Разговаряхте за подготовката на изборите. Всъщност, какви проблеми в подготовката на изборите виждате вие и споделихте с президента? Значи, наистина тази покана, той веднага откликна. Ние съвместно беше поканата ние да ходим в София, дали той да дойде тук, но той предпочете да дойде малко по-късно, тъй като беше в София за знамената. Знаете, Богоявление там, той си имаше негови задължения. И затова се случи да дойде в 3 часа. Това, което ние не сме решили, просто обсъждахме, е, че наистина могат да създадат едни огромни проблеми в населените места, тъй като човешкият ресурс почти липсва. Не може да се намерят хора за преброяването. Даже кмета на Змеево, господин Трифонов, той каза, че за преброяването не можахме никъде да намерим още един човек, да писаха и мен. Представете си за изборите сега. Трябва да направим така, че... За секционните избирателни комисии се страхуват хората. Страхуват се и няма... Направо хора си няма. Той така си го каза, но не е само при него така проблема. Хората вече не ги интересува колко пари ще вземат, а се интересуват дали ще бъдат здрави след изборите, което е наистина нормално. Ние не знаем до тогава какво ще се случи. Дано да премине, дано да нямаме такъв голям проблем, но нали, всеки трябва да бъде сигурен, че отива да се гласува, да се свърши работа, но да бъде и сигурен, че ще бъде здрав. Но тук дойдоха пък кметове, които казаха, че не са поканени на тази среща, включително от ръководството на Сдружението. Дойде кмета на Карово, кмета на Стамбулийски, които пък не бяха допуснати на срещата. Казаха, че влизат при вас, но са казали, че няма място в залата. Това не е допустимо точно на този ден да се говори политически. Първото, което е на кмета на Карло, два пъти идва поднася цветя. Той, ако ще е 10 пъти на ден да поднася, трябва първо неговата съвест да бъде изчистена, защото точно тук от комплекса, само да припомня на зрителите, че този човек е осъден за кражба и то на немалки размери и той е на пробация само. Политическият чадър от тук си личи. Но тук става въпрос за 5 години ремонта, който е прословут. За 5 години не се намери начин да дойдат и да се отремонтират или да върнат парите,
Защото тук са огромна сума. От 300 хиляди откраднаха 100. Откраднаха 100 доказани. Искам да кажа, че тези хора им бяхме направили две места, понеже нямаше повече. И ги поканихме да дойдат. Не искам да се отричат по този начин. Това политическо говорене, това просто е недопустимо и с такива лъжи и измами. Това беше пълна провокация от негова страна. Пълна провокация. Той колко пъти ме пита по телефона, в колко часа ще дойде президентът, откъде ще мине, се чудиха на къде хванат. Викам, бе, заповядайте, аз няма никакъв проблем. Всичките колеги ги посрещнах, и негови, и наши, без никакъв проблем. Сега пак аз съм домакин и съм човек отзивчив, въобще не ме притесняват кой от коя партия. А доколкото и до колежката, която е в нашето ръководство, искам да й кажа, дълбоко съм възмутен от такива политически говорения от нейна страна. Тъй като никога до сега от нашето ръководство и от нашите членове на сдружението, никога, никой по никакъв начин не сме питали кой от коя партия. И за вчерашния ден искам да кажа, че господин Петко Петков е от ГЕРБ, той е кмет на село Татарево, личен наш приятел, и той беше поканен за срещата, но в последния момент по здравословни причини не дойде. Така че никой не е ги канил само по политически цвят. Това е абсурд да се говори по този начин така. Добре, благодаря ви много. Както виждате, кмета на Калофер ще плати глобата. Най-вероятно хора също ще се организират да събират пари, за да платят тази глоба. А пък притесненията на кметовете на малки населени места за предстоящите избори на първо място са страхът на хората да участват в секционни избирателни комисии, тъй като смятат това като рисково за тяхното здраве. Благодаря ти, Иво. Ние ще продължим и тази тема след малко в нашето студио с мнението на опозицията и управляващите, но първо към друго, което също следим в предаването, а именно случилото се с нощи в Съединените американски щати. Знаете и от новините, 4 души са починали, а десетки са задържани след штурма на Капитолия от привърженици на президента Доналд Тръмп. Многобройни демонстранти влязоха в Капитолия и принудиха законодателите да спрат заседанието, на което трябваше да бъде утвърдена победата на Джо Байден в президентските избори. Повече и като обобщение и хронология на събитията може да намерите на нашия сайт. А сега вижте отново и коментара на хора, с които се свързахме рано сутринта, на Асен Асенов, професор Асен Асенов, който е преподавател в Американския университет във Вашингтон, и журналиста Симеон Гаспаров. Аз очаквам, че утре, т.е. днес българско време, тук във Вашингтон ще се вземат много мъдри решения и този случай ще влезе в американската история и като един нелек случай, една трагедия за американската демокрация, ако щете, но и ще стане повод за това да се приемат мерки, подобни неща да не се случват отново. Днес наистина беше много тъжен ден, но и много голям ден за американската демокрация. Аз не очаквах да видя хора като Майк Пенс, неговия вице-президент, Мич Маконел, да застанат и да разберат, че преди техния шеф Доналд Тръмп има конституция. И този път те показаха, че конституцията е над всичко. Казах ви, ще продължим разговора за предстоящите избори в нашата страна, но ще се възползвам от факта, че тук имаме и представители на управляващите на опозицията, за да коментираме последните събития в Съединените щати. Тук са депутатът от БСП, член на Националния предизборен щаб Иван Ченчев и депутатът от ГЕРБ Тома Биков. Здравейте! Здравейте! Видяхте ли какво се случи в щатите вчера? Ами да. Смятам, че... Винаги съм смятал, че демокрацията е много крехко нещо и тя може да съществува само ако има доверие в нея. Това, което се случи вчера, със сигурност е сериозен проблем за Съединените щати. И не само за тях, защото все пак това е най-голямата демократична държава в света. Може ли да се направи някаква аналогия с България и протестите тук? Еми аз и през лятото... Казвах и сега ще го кажа, демокрацията се прави в институциите, не се прави на площада. Господин Ченчев. Първо добро утро за много години и разбира се на всички ивановци, честит имен ден и всички, които празнуват днес. Да, демокрацията е крехко нещо. Аз съм на противоположното мнение. Не само в институциите трябва да има демокрация. Демокрацията трябва да е навсякъде. Когато се правят едни избори по пощата, виждаме до какъв проблем се стига, а именно проблема с доверието, който е навсякъде, който е свързан и с нашите избори, за които ще говорим след малко.
Но проблема с доверието е много сериозен. И виждаме, че в една от страните, които са огледала на демокрацията, които правят в момента различни, вече разбира се, от двете различни страни, действия, дори се нарушава закон. Но така или иначе, виждаме, че проблемът си остава с доверието и той не е само в тази институция. И в президентската, и в начина по който са направени изборите. Знаете, там поради други причини имаше проблеми и с полиция. С действията да, на полицията. Ние там за конкретния случай ще говорим и малко по-късно в предаването. Мои гости ще бъдат Елена Поптодорова и Милен Кремечиев. Но ми позволете да направим още една съпоставка, защото още преди да се произведат изборите в Съединените щати, там се заговори лично от президента Доналд Тръмп, че е възможно те да бъдат фалшифицирани, те, за което той продължава да поддържа. Тук също още нямаме избори, вече се говори за това как те ще бъдат фалшифицирани и е възможно това да се случи. Как тогава изобщо се тръгва в момента на избори, когато се подкопава доверието в провеждането им? Ами аз съм по принцип против изборната технология да бъде вкарвана в предизборната кампания и да бъде част от политическите послания на, то на партиите. Е, за съжаление, в България често е така. В Съединените щати до сега не е било така. Истината е, че на тези избори, на предишните, започна тази традиция там. Няма изборна технология, която да е перфектна. Всяка изборна технология има дефекти. И всяка изборна технология може да даде повод някой нейн дефект да бъде използван за това да се хвърли недоверие върху целия изборен процес. Кой е дефектът на нашата тогава? Ами, дефектът на нашата е сбърканите протоколи, например. Какво е лечението обаче на този дефект? Казваме машинно гласуване. Той ще произведе други дефекти. Например, опашки пред секциите. По-бавно гласуване, блокиране на машини. В Съединените щати, между другото, 4 години тече дебат изобщо за машинното гласуване. И там има една от тезите, и то тезите на Демократическата партия, че за да има демокрация в Америка, трябва да бъде отменено машинното гласуване. Така казват там демократите. Ние казваме, за да има демокрация, трябва да се прави с машини. Това с пощата, според мен, виждаме, че и в щатите е проблем, но в България би било огромен проблем и би създало още по-голямо недоверие в избори. Затова ние, каквито и по принцип от тук нататък, не за тези избори, а по принцип, каквито и действия да предприемем спрямо избирателната система, те трябва да бъдат насочени към това да се увеличава доверието в изборния процес. Ако нещо увеличи доверието в изборния процес, да го приемаме. Ако не го увеличава, да не го приемаме, перфектната система няма да създадем, защото никой до сега никъде не е създал перфектна система за гласуване. Господин Ченчев, какво подкопава доверието в изборите у нас? Вие попитахте сама как тръгваме на тези избори, а как тръгвахме на досегашните, на предишните, на всеки един от тях. Защото аз съм на мнение, че няма доверие в български избирателен процес и до голяма степен се доказва по много начини тази теза. Тя се доказва не само с сбърканите протоколи, което е основно, което е изключително важно, тя се доказва и с многото недействителни, стотиците хиляди недействителни бюлетини. И то при всеки един избор, който се прави в страната. Без значение дали е парламентарен, президентски или местен вод. Така че основното нещо е това. Второто нещо е, разбира се, всички и извън парламентарно представени партии и парламентарно представените да гарантират нещо, което се инициира и от БСП, и от други институции, да се гарантира честността на вота, защото ние в БСП... Как с политическо говорене, което в момента се случва? Вижте, работа и на партиите е да гарантират честността на вота. Това е нещото, което трябва да се случи в България и аз адмирирам действията в тази посока. Второто нещо, разбира се, защото ние никога не сме се месили в президентската институция. Това е негово правомощие на президента да си определи датата, но ние единственото, което казваме, освен честността, че всеки един български граждан съвсем нормално трябва да иска честен вод, трябва да е сигурен, да му бъде гарантирано правото да упражни вота си и той да бъде правилно, точно и коректно отчетен. И второ... защо тогава президентът избърза да каже датата на 28 март при да направи консултации? Сега започна да прави такива. Питаха го него вчера, той отговори. Ние не сме адвокати на президентската институция. Как ви звучи тази но, дата? Но неговия отговор на мене ми прозвуча съвсем логично, а именно, че е направил един своеобразен стрес-тест на институциите, които трябва да се подготвят за тези избори. Издържахте ли този стрес-тест? Вижте сега, президента иска да избере възможно най-подходящата дата, за която да е най-удобна за опозицията по някакъв начин. Няма лошо в това.
Моето мнение е, че 28 март е подходяща дата по една причина. Първо, никой не може да каже на 28 март или на 28 април какво ще бъде ситуацията с коронавируса. И това не е проблем на българските здравни експерти. Това е проблем на световните здравни експерти. Така че, очевидно, този фактор ще играе роля по време на изборите. Ще има коронавирус, когато е сете. По-важното и по-скоро по-политическия въпрос е колко дълго България ще остане без работещ парламент в тази ситуация. 28 март от тази гледна точка е подходяща дата, защото България ще бъде без работещ парламент много малко време, ако се проведат изборите на 28 март. Ако се проведат на 28 април или на 26 май, България практически 2 месеца няма да има парламент, после няма да има още един месец, докато се конституира новия парламент, а през това време ще трябва да се взимат важни решения, включително и в парламент. Така че президента трябва да вземе своето решение, да го вземе той лично и не да се оправдава с здравни експерти. Вие не сте готови да организирате избори. Как да не сме готови, като сме готови? Ние организираме избори. Той ги насрочва, правителството и ЦИК най-вече организират избори. Къде са машините, с които трябва? Машините има обществена поръчка, която е в ход и те ще бъдат закупени. И разбира се, че ще се тук. Ние имаме готовност, защото така или иначе 28 март е първата възможна дата. След като тя е първата възможна дата, ние се готвим и за нея. И то не ние, а институциите и администрацията. Пък ние като партия сме готови да се явим след една седмица на избори. Въпросът е, че това решение на президента, да не, ако иска да прави консултация, направи с опозицията консултация и да ги пита кога е най-удобната дата, те да му кажат и да ги насрочи. Въпросът е обаче да го направи по-рано. Да го направи сега, за да може да наистина институциите да бъдат готови. Трябва ли по какъв начин и какво да се пипа в изборния кодекс? Нещо, което чухме пък вчера и от председателя на Народното събрание. Вижте сега, само ще ми позволите едно кратко отношение по това, което каза господин Биков. Първо, ние свикнахме на тази мантра. Управляващите да плашат хората, че видите ли, България ще остане без работещ парламент. Първо, има срок, който е законен по това колко време трябва да и до кога трябва да бъдат определени парламентарните избори. Има такъв срок, то е 2 месеца. След това, няма смисъл управляващите да плащат българския народ с това, че няма да има работещ парламент, защото има българска конституция. Имало е и досега. И така се е процедирало. И няма нищо притеснително в това. Второто нещо, което е. Така е. Има обстановка, тя е епидемична, която никой не може да даде гаранции какво ще се случи и април месец и сега. БСП е готова за тези избори също. Категорично споделям мнението, че видите ли, президента бил направил този ход заради опозицията. Защото виждаме колко много от партиите имат своите различни мнения. Или съвпадат с управляващите, или не съвпадат. Да, и всички сте готови. Никой не си признава, че има някакви вътрешни проблеми. От една страна вътрешната позиция в БСП, от друга страна протести, които разклатиха немалко доверие, може би. Ами, сега, протестите, аз мисля, че в момента не са на дневен ред. Пак казвам, за мен реално ли са заявките е въпроса за нова победа и за кабинет Борисов 4? Така ще ви попитам. Аз мисля, че това е съвсем реалистичен сценарий. Друг е въпроса вече и самите избиратели дадат своето мнение. Очевидно е, и това, което е сигурно, че няма да има еднопартийно управление. Отново ще бъде коалиционно и тук въпросът е доколко партиите ще бъдат в състояние да сформират съюзи помежду си. Независимо от това, кой е спечели избори. А коалиция преди изборите обмислят ли, например, със СДС? Ами със СДС не само обмисляме, според мен се работи по тази тема и се надявам да тази коалиция, която беше създадена още по време на евроизборите, да продължи в този формат и на парламентарните избори. Ще се вите заедно със СДС на парламентарните. Да, да. Почти съм сигурен. Виждайки, че има желание от страна на ГЕРБ, от страна на СДС. Но по-важното е тук да отговоря на господин Ченчев. Конституцията казва това. Проблема е, че ние сме в извънредна ситуация. И е добре в тази извънредна ситуация да има парламент. Това казвам аз. Сам казвате, че не се знае нататък, кога ще е тази извънредна ситуация. Кога ще бъде по-здравословно да се направят изборите, никой не може да каже. И затова казвам, че за мен тези консултации първо президента можеше да прояви отношение към коронавируса и здравната криза и по-рано. Той искаше да насрочи избори декември или ноември.
Цяло лято това говориш, искаше ноември, декември, точно когато беше пика на кризата, да има избори, другото, да няма правителство и да няма парламент. Искате да отложите изборите във времето, за да може да се закрепите по-дълго във властта. Напротив, точно обратното. Искаме колкото може по-рано, за да има легитимно правителство, защото нашия мандат се на 26 март. Така, ама вижте, тук е много такъв деликатен момент, защото управляващите хем казват, че той, видите ли, бързал ноември, пък сега искал да отложи изборите. В следващия момент обаче, първо да припомним на господин Биков, че парламента не решава нищо, българския парламент и в момента по отношение на кризата. Решава да министъра на здравеопазването. Решава министъра на здравеопазването с неговите заповеди. И това беше делегирано от парламента на министъра на здравеопазването. От гласуването на 13 март господин Биков в парламента 2020 година на извънредното положение тогава, след това парламента реши да делегира права на министъра на здравеопазването и да край. Да го разпуснем парламента, отношение. Така че не плашете хората, че няма да има парламент. Парламента има отношение по отношение на икономически мерки, социални мерки. Всичко това нещо минава през парламента. И ако е толкова маловажен в тази ситуация парламента, тогава изобщо да не го свикваме с сега. Вие, го омаловажавате по този начин, защото вашия премиер не идва в парламента. Нали? Разбирате, че вие в ситуация на криза, което е абсурдно, но е друга тема. Съвсем друга тема е това. Защо той не идва и не дава отчета си пред българските граждани, но това е съвсем друга тема. Не, той дава отчета си пред българските граждани. Мерки сега са приоритет изцяло и единствено на правителството. Това правителство с премиер, който управлява трети път води правителство и всичките отговорности са негови. Тъй като зададох въпроса за коалициите, ще е редно да го задам и към вас. Вие обмисляте ли такива? Впрочем, сега, например, много се говори за това, че Майя Манолова също ще се яви с вас, само че тя подписа такова коалиционно споразумение с отровното трио. Как ще го коментирате и кои са вашите партньори? Има ли такива? Тепърва и изпълнителното бюро, и Националния съвет на партията, и разбира се, нейните членове ще решават кой да бъде коалиционния партньор и в какъв формат БСП да се яви на предстоящите избори. Избора е на Майя Манолова, това е нейен личен избор, така че аз не мисля да го коментирам. Президентът Румен Радев със своя политически проект, виждате ли го, описвайки управлението така, както той го вижда, с повече акцент образование и култура в новогодишната му реч, цитирам нещата, описа ли конкретни управляващи или себе си самия? Как мислите? Господин Биков. Аз мисля, че президентът Радев няма да направи за тези избори очевидно партия. За президентските избори вече не мисля, че би било много логично. Според мен би могъл да опита след президентските избори, когато вече няма да е президент. Между другото, той вчера коментира, че не е изненадан от това, че ДПС няма да го подкрепи, имайки предвид, че по неговите думи и Певски, и Борисов са ротации в управлението и в бизнеса. И Ердоган. И президента на Турция Ердоган, каза той, което е според мен гаф, защото Турция не е маловажна страна за България. Какво правим вътре в България си е наша работа и разбира се, всеки има право на мнение. Но когато българският президент атакува турския президент, би трябвало да го прави по някакви по-големи причини от това дали ДПС го подкрепя или няма да го подкрепя на изборите. Това е сериозна държава. Ние с нея имаме едни добри отношения, слава Богу. И това е една от причините България да няма мигрантска вълна вече 5 години. Румен Радев ще е кандидат на БСП за президент. Значи, аз благодаря за този въпрос. Наистина ми благодаря. Секунди защото, имате за отговор. Така, ще ми дадете 20 секунди, тъй като е важно. От една страна, БСП има своя устав, благодарение на който е на 130 години. Според този устав, когато дойде времето, всички структури ще минат номинациите в тях. И тогава БСП трябва да каже. В този смисъл, няма как да се пита председател на една партия. Вие ще подкрепите ли Румен Радев, защото не са минали процедурите. Тогава вътрешната опозиция, която аз смятам, че образно казано се спихна, ще обвини председателя на партията в диктаторство, във вътрешно партийно диктаторство, защото не е чула партия. В следващия момент, ако каже да, ще го ще изчакаме, казват, ама видите ли, БСП няма да го подкрепи. Да, този капан трябва да стане ясен на хора. За мен е един капан и идват, предстоят президентските. Сега най-важно е парламентарните и да промениш модела на управление. От сега мога да ви кажа, че ГЕРБ няма да подкрепи Румен Радев за втори мандат. Хайде, ще видим. Ще видим след няколко месеца. Благодаря ви много за този разговор. Новините в 8. След това продължаваме с акцента и ваксините, и COVID-19, но и случващото се в Съединените щати. Останете с нас.
Здравейте отново, уважаеми зрители. Добро утро на онези от вас, които сега се присъединявате към нашата компания. В следващите минути ще проведем един разговор за новина, която разбрахте вчера и от по света и у нас. Европейската агенция по лекарствата одобри употребата на ваксината срещу COVID-19 на американската компания Moderna. Кога тази ваксина също ще бъде в нашата страна, както разбира се и приликите, и разликите и с другите ваксини, за това ще говорим сега с професор Илко Гетов, българският представител в Европейската агенция по лекарствата. Здравейте! Добро утро! Честит празник на всички именици! Да, както стана дума, че като национален празник е днешния, със сигурност много хора. Дали най-много Иван имаме. Да. Нека да започнем от там. Забави ли се това одобрение на тази ваксина и защо? Не, не бих казал. Напротив, първоначалният график беше за разглеждане от Комитета за хуманните лекарства на тази ваксина на 12 януари. Впоследствие бяха мобилизирани всички, така да кажа, налични сили и ресурси на Европейската агенция, на националните агенции, всички, включително и комитета и компанията, работихме и по време на празниците и така дните между празниците, и в резултат на това беше ускорена процедурата, така че да имаме в първата седмица одобрена втора ваксина. Може би тук е момента да благодаря на всички, които дадаха от свободното си време и от почивката си и вложиха неимоверни усилия за това да се случи тази ваксина, включително и експертите от Българската агенция по лекарствата. Има ли нещо, което я прави по-специфична спрямо онази, която и в момента се използва в нашата страна, на Pfizer и BioNTech? Значи, ваксините са с едно и също международно непатентно наименование. Ваксините са разработени на базата на една и съща технология за информационна РНК. Има съществена разлика по отношение на условията на съхранение, на броя на дозите в един флакон. На Moderna, да кажем. Да, на Moderna. Аз подготвих една съпоставка между двете ваксини на личната публична информация като съпоставка, с цел да бъдем полезни на зрителите. Да, виждаме. Да, надявам се, че се вижда. Значи в един флакон от ваксината на Pfizer или така наречената ваксина Comirnaty има 5 дози, докато в другата има 10 дози. Къде е 10 дози в Moderna? 10 дози са в Moderna. Новата ваксина, разрешена вчера, т.е. която има вече зелена светлина, не трябва да се разрежда флакона, който... Готов за употреба. Той е готов за употреба. Виждате, че количеството на активното вещество в една доза и самата доза е малко по-различна. В първия случай на Comirnaty е 0,3 мл, в ваксината на Moderna е 0,5 и съответно съдържанието, количественото съдържание в единия случай е 30 микрограма, в другия е 100 микрограма. Така че има някакви, така да кажа, фармацевтично-технологични разлики в двете ваксини. Но нека да ги погледнем от практична гледна точка. Като казахме съхранение, тя на Moderna се съхранява на по-висока температура. Това означава ли, че и по-лесно тя ще бъде приложима, да речем, в по-отдалечени населени места, в по-малки такива, защото просто няма да е нужно при минус 70 градуса? Да, разбира се, новата ваксина на Moderna, която се очаква да дойде в България, ще се съхранява. Първо, срока и на годност е с един месец по-дълъг, т.е. 7 месеца, а не както до сега 6 месеца. На следващо място се съхранява при малко по-ниска температура, между минус 25 и минус 15 градуса, и по-дълго време издържа в условията на обикновена хладилна температура от 2 до 8 и от 8 до 25 градуса. Когато се размрази веднъж... Не може да се замразява втори път. Да, това проблем ли обаче, защото казват, че в едно шишенце за 10... Това искам да подчертая, да, че от тук нататък трябва на вече организацията на вакцинационния процес и на кампанията да бъде съобразени с тези особености на новата ваксина. Защото ако досега планирахме 5 човека, които да бъдат вакцинирани, сега трябва да планираме 10, защото те трябва в рамките на
един, най-късно до следващия ден, да бъдат вакцинирани. Ще погледнем към ваксините. Мястото на вакцинация е абсолютно същото. Може в лекарския кабинет да се случи и се случи да, на ръката. В горната част на делтоидния мускул. Интрамускулно е приложението. Абсолютно същото, както и да, до сега за комирнати. Има ли групи от хора, чисто здравословно говоря, които да предпочитат едната ваксина пред другата? Сега, това е въпрос на първо на индивидуално решение на всеки пациент, защото знаете, че т.е. те не са пациенти, на всеки гражданин, защото всеки има право да се вакцинира и всеки има право да откаже да се вакцинира. Но нека тази комуникация и този разговор да бъде воден с лекуващия лекар на съответния гражданин, с неговия общо практикуващ лекар, защото така да изведем общо правило за тези може, а за тези не може, някакси не е редно. В продуктовата информация на двете ваксини е абсолютно категорично посочено предупрежденията или специалните условия и изисквания към приложението на ваксината са първо, човекът да не е хипералергичен, да не е имал някакви тежки алергични реакции, да не е имунокомпрометиран, т.е. да е, примерно, на имуносупресивна терапия или с автоимунно заболяване или нещо такова, да няма някакво обострено заболяване към момента на вакцинирането, повишена телесна температура или нещо друго. И с особено внимание при пациентите, които се прилага антитромботична терапия. Знаете, това е терапия за, така ако мога да кажа, за разреждане на кръвта. Това, което обаче сега казвате, е много важно, защото са едни от най-честите зрителски въпроси. Аз отново погледнах и на нашата Facebook страница, защото все пак, значи, има хора, които трябва да бъдат внимателни, ако решат. Трябва да бъдат внимателни, разбира се. Да се вакцинират. Не за всеки става. Въпрос е оценка на съотношението полза риск за всеки пациент индивидуално, за всеки гражданин индивидуално, на базата на информирано решение и на базата на консултация с общо практикуващия лекар или с лекуващия лекар, ако да кажем, говорим за някакво ревматоидно заболяване или астма или ХОП. Но, професор Гетов, ние и с вас сега коментираме, а и по принцип разговора, като че ли все въртим около това какви са страничните ефекти, евентуалните точно така, такива. Точно така. Но непосредствно след слагане на ваксината, ден-два след това, какви са, да ги кажем отново, може би температура? Да, стандартни са за вакцинация, нежеланите реакции. На Модерна говорим, новата. И за Модерна. И за Модерна има малка разлика в честотата и в процента на отчетените случаи по време на клиничните изпитвания, но те са болка на мястото на обождане, лека температура, главоболие, леко замайване или нещо такова, което е абсолютно стандартно за всички известни ваксини по принцип. По същия начин ли ваксината на Модерна е била изпитвана и на същия брой абсолютно, хора ли? Абсолютно, да. Значи ваксината на Модерна, аз съм подготвил на информацията на 36 000 пациенти или участници в клиничните изпитвания са били така включени. Над, мисля, 18 000 са тези, които са получили поне една доза от ваксината. Наблюдавани са в дълъг период от време, повече от 6 месеца, ще продължат да бъдат наблюдавани, тъй като съгласно решението на комитета, финалния окончателния доклад от клиничните изпитвания за ефикасност и безопасност трябва да бъде представен на агенцията до декември 2022 година. И това е един така нареченият ongoing, непрекъснат процес. Всеки месец ще бъде преразглеждано съотношението полза-риск на база на всички събрани нови данни. Това беше и моя въпрос, защото сега са ясни страничните ефекти. Ако има такива, защото може някой да няма никакви реакции, но непосредствено след имунизацията. Много хора обаче се притесняват какво ще се случи след половин година, след една година. Знаем онези притеснения, например, че може да няма деца и прочие. Това никой не може да каже. Можем само да предполагаме на базата на научните публикации и механизма на действие и ролята на информационната РНК в човешкият организъм.
На този етап изследвания по отношение на фертилитета, на бременни, на деца и така нататък не са правени по простата причина, че ние имаме проблем за общественото здраве. Той трябва да бъде решен с наличните средства и усилия и възможности. И една такава безусловна възможност е ваксина, базирана на информационна РНК. Освен това, дълги години, още от 2008 година, в научната литература има информации и сериозни публикации за това каква е технологията на информационната РНК ваксина. Освен това, в много страни по света се работи върху така наречената персонализирана медицина за онкологично болни пациенти, базирана на информационна РНК технология. Влизаме в доста професионален разговор и аз в никакъв случай не искам да обърквам зрителите и да ги карам да четат някакви сложни научни публикации. Бъдете сигурни, всичко, което е можело да се направи, да се провери информацията, да се извади и най-малкият детайл от това, което е предоставено от компанията, е направено. Процесът е, че от 1 октомври. Да. Той не е от вчера. Той не е от преди празниците. Но по принцип хората, за да бъдат убедени по някакъв начин, че това е добре за всички ни, че трябва да се вакцинират и прочее, основният въпрос учените не могат да дадат отговор. Колко е имунитета, който се изгражда? Колко е смисълът от това да си сложиш вакцина? Имаме данни за 6-месечен период на наблюдение. Титъра на антителата на вакцинираните се запазва висок, който осигурява защита от заразяване с коронавирус. Това мога да кажа на този етап. Защита от заразяване, т.е. е гарантирано поне, че няма да се заразим, няма, а не, да. Че просто по-леко ще го прекараме, ако се заразим. Защита от заразяване. Вакциналната ефикасност се мери с това. От 100 човека, които са вакцинирани, колко от тях не са се разболяли, не са се заразили с коронавирус, а не как са го изкарали. Другият въпрос, който също дискутираме и който много често ни задават и нашите зрители. Как се избраха точно тези ваксини, Moderna, преди това Pfizer, BioNTech, да бъдат разпространени в Европа, а например руската я няма в Европа? Сега това е въпрос към представители на Европейската комисия. Европейската агенция по лекарствата е самостоятелен научен орган към Европейската комисия. Първо искам да кажа, че в този процес на одобряване на ваксините за коронавирус стана ясно колко добре работещо европейското фармацевтично законодателство или регулацията на лекарствата. Всеки, който е подал заявление за разрешаване за употреба на някакъв лекарствен продукт в Европейската агенция, то тази процедура е разгледана, оценена и има заключение по нея. Тогава, когато производителя на руската ваксина подаде документи в Европейската агенция, аз ви гарантирам, че те ще бъдат разгледани със същата, така да кажа, строгост или сериозност, или задълбочен анализ, така както всички останали. Първи бяха колегите от Pfizer, BioNTech, след това са колегите от Moderna, сега тече процедурата по оценка на ваксината на AstraZeneca и Оксфордския университет и ние вървим... И Китай, виждаме също... И Китай, също не са представили, не са подали заявление. Така че процесът е отворен към всички, които имат желание. А защо и колко дози са договорени с една или друга компания, на този въпрос аз не мога да отговоря. А можете ли да ни кажете кога и ваксините на Moderna ще пристигнат в нашата страна? Не, за съжаление не мога да кажа. Мога да кажа само, че биологично активното вещество... Колко сме поръчали поне? Аз зная, че за Европейския съюз са поръчани 80 плюс 80 милиона от дози от ваксината на Moderna. Биологично активното вещество ще се произвежда в Швейцария, а готовия лекарствен продукт в Испания. Така че всичко е на територията на Европа. Знаете, че Швейцария така е от страните, които са най-близо до Европейския съюз. И аз мисля, че в най-спешен порядък ще бъдат доставени, тъй като те и не изискват някакви по-особени условия за съхранение. Между другото, това, което трябва да кажа в допълнение, може би за хората, които организират вакцинационния процес,
Цялата продуктова информация на английски език е публикувана на сайта на Европейската агенция по лекарствата. Предстои до края на днешния ден публикуването и на български език, и на българската, и на сайта на Българската агенция по лекарствата. Ваксината на Модерна не може да се съхранява в сух лед. Добре, това е важно уточнение. На финала на нашия разговор, как според вас върви имунизацията изобщо в Европа и в нашата страна и с тези темпове, които се случват тя в момента, кога ще се достигнат онези 60 или 70%, които са ни важни? 60 или 70% аз не мога да отговоря конкретно на вашия въпрос, но съм сигурен, че ще бъде ускорен процеса на вакцинация. Аз съм изключително така приятно изненадан от постижението на Израел по отношение на вакцинацията. Защо там така се случват нещата? Бързо? Всички? Ами просто една богата държава, която има ясни правила, където всички слушат експертите си и хората, които са да. Лидери и нещата се случват. Отново за доверие говорим. Точно така. Добре. Бъдете по-доверчиви към експертите. Повярвайте ни, ние правим всичко възможно в името на европейските граждани. Благодаря ви, професор Гетов, за тези разяснения. Важна информация в нашия ефир, така че който се интересува, може да я получи. Казахте и къде. Продължаваме след секунди разговора за случващото се в Съединените американски щати, така че останете с нас. Добро утро, казвам отново на всички, които се присъединявате сега към нашата компания и на Елена Поптодорова, вице-президентът на Атлантическия клуб, защото, както казах, ще коментираме случващото се в Съединените американски щати, което продължава всъщност и в развитие. Вчера нашите зрители видяха и в новините и от сутринта коментираме ситуацията с безпрецедентното влизане в Капитолия. Какво видяхте вие всъщност? Изненада ли ви това, което видяхте? Видях всичко, защото така прекарвам тук последните нощи, поради часовата разлика. Това беше безпрецедентно нахлуване наистина в сградата на Народния избор. Имаше още нещо много необичайно. Една относителна така безстрастност, ще нарека, на органите на реда. И ако помните, и тук сте показвали кадри, сме коментирали какво се случи, когато на улиците бяха излезли членове на движението «Черните животи имат значение». Тогава всички видове правоохранителни сили бяха там, на площада. Отне доста време в часове, за да се възстанови реда и то основно се дължеше на властите на града Вашингтон и на Националната гвардия. Имаше едно дълго мълчание от страна на самия все още действащ президент Тръмп, и едва под напора на собствените си хора, на най-високите постове в Републиканската партия и съответно в държавата и в Конгреса, той часове по-късно покани своите привърженици да се приберат по домовете си. Но нито дума за протичане на процеса, за продължаване на предаването на властта. Така че има много специфични отлики, които, уви, са свързани с личността и поведението на действащият президент Тръмп. Нека да поговорим за това. На какво се надява той? Вчера чувахме различни призиви да призове той самия своите привърженици да излязат от сградата, да се спре с този протест, с тези сблъсъци. Той направи по-скоро отклончиво обращение в Твитър. Как си обяснята неговото поведение? Ама той, за него той е последователно, той е логично. Това започна месеци назад, още от август месец, когато той на националната конференция на Републиканската партия обяви, че няма вариант, при който да загуби изборите, те могат само да му бъдат откраднати. И от август месец миналата година до
днес включително, той продължава да следва тази линия. Така че имаше едно дълго напомпване на неговите избиратели, при това една много специфична група избиратели. Аз ги определям географски като средната част на Америка. Хора, които са по-далеч от политиката и които са по-доверчиви. Те вярват на цялата конспирация, злонамереност и кражба, крайна сметка, на изборите. Но едно нещо трябва да кажем, и то е важно и за нашата аудитория. Президентът Тръмп мина през всички възможни конституционални стъпки на оспорване, на препотвърждаване, на преброяване, повторно, тройно и така нататък на изборните гласове. Всичко беше преминато до последно. Последната му надежда беше в вице-президента Пенс и ръководителя на мнозинството в Сената Мич МакКонел. Когато и те двамата бяха притиснати буквално с гръб към стената и поясниха, че не могат да нарушават Конституцията, защото това е съставомерно деяние. Ако Пенс би съобщил нещо различно, би пресекал своите собствени правомощия, той просто трябва да бъде на съд изпратен. И когато тези двама негови много верни поддръжници се опитаха за последен път да му кажат истината такава каквато е, то тогава това изглежда отприщи и вълната и той не само спря, той стимулира тази тълпа да атакува Конгреса. Виждаме и кадри от снощи. Нека да включим в нашия разговор и Ивайло Калфин. Добро утро, господин Калфин. Надявам се, че се чуваме добре. За политическо отговорното поведение и послание в този контекст върви разговора, защото наистина е важно и в каква ситуация в момента се намират Съединените американски щати. Не веднъж вчера чухме, че демокрацията е била подставена по съмнение. Това е така и това е резултат от така мъчителното излизане на Доналд Тръмп от властта. Защото много от протестиращите вчера казаха, ние имаме право да влизаме, това е нашата къща, ние плащаме заплатите на тези депутати, наше и парламента американския. Слушах един американски коментатор, който казваше по тази логика, ако видят човек с пистолет на улицата, който извършва престъпление и полицая го спре, пак могат да кажат, ние плащаме на този полицай заплатата, защо той го спира. В смисъл, усещането за ред и за правила беше абсолютно пресечено и то е пресечено с цялото поведение на Тръмп, особено в края на мандата. Вие някога представили ли си подобна ситуация, в която ще има штурм на Капитолия? Ние сме виждали подобни неща на народна почва, но в Съединените американски щати. Много различно. Аз не бих сравнявал това, което стана в България в 97-ма година с това, което се случи с нощи в Вашингтон. По-скоро това, което виждаме, е резултат на крайния популизъм на Тръмп, който успя да подведе много хора, но политически беше абсолютно фиаско. Вчера неговата републиканската партия загуби две места в един щат, който в Джорджия, който винаги е бил техен, и който с един афроамериканец и един еврей спечелиха. Нещо, което те по никакъв начин не приемат. Загубите на изборите на практика се дължат на поведението на Тръмп и много хора не го разбират. Те се поведоха по популизма, който той бликаше от някъде по време на неговото управление. Добре, тогава вашата прогноза какво е тук нататък? Какво предстои и за новоизбрания президент Джо Байден? Може би се разпадна връзката с господин Калфин. Ще се опитаме да я възстановим отново, но нека към вас тогава този въпрос, защото той е важен. Той не само важен, той е много различен, защото от вчера насетне и в бъдеще вече излиза много сериозен проблем за самата републиканска партия. Демократическата партия има своите проблеми. Ние видяхме вътрешните противоречия между крайна левица в демократическата партия, умереното крило, но сега от вниманието се оттегли оттам. То отива върху републиканците. Защото това, което стана тази нощ, аз наблюдавах броенето в Конгреса, буквално преди да напусна дума, за да тръгна насам. Един по един видни републиканци се отказват от своите подписи срещу така наречените възражения. И просто можеше да се види графично как се съобщават възраженията по щати Аризона, Мичиган, Джорджия и останалите 6 щата. И се оказва, че нямат подписи под тях вече.
които да ги придвижат напред в някаква процедура. И затова много по-бързо ще приключи процеса на преброяване. Всичко това е резултат от това изстъпление, което се извърши срещу Конгреса вчера. Тоест в самата Републиканска партия протича процес на разцепление, на разделение, което отново е продиктувано от поведението на президента Тръмп. Той не е от хората, които така спокойно и благородно биха отминали загуби. Той обича прожекторите, не обича да не е прав, което за мен означава, че под някаква форма ще продължи да търси реабилитация, политическа реабилитация. И това за мен вещае тежки дни за самата Републиканска партия. И другият тежък проблем е средата, която той култивира. Така, обществената среда на позволеност за, да се посяга върху норми, които са изграждани и утвърждавани в продължение на столетия. И отново към Ивайло Калфин. Добре, след малко, за съжаление, отново сме загубили връзка с него. Надявам се, че ще бъде по-скоро възстановена. Да продължим в този ред на мисли тогава. Вие някога виждала ли сте американския народ толкова разделен, ако щете? Вижте, разделението винаги е съществувало до толкова, доколкото политиката там е много жива. Да не забравяме, че там е най-прекия избор, който може да си представи човек в съвременната политика. И затова е напълно естествено всяка група да има желанието да се произнася и да се самоутвърждава. Аз ще припомня първата реч на Обама пред демократите, пред тяхната годишна конференция, когато той грейне, когато той блесне и когато произнесе знаменателната фраза «Няма синя и няма червена Америка, има Съединени американски щати». Значи, за да го каже това той толкова години назад, тези неща тлеят. Тук се включва и расовия проблем. Тук се включва, да речем, и полицейско насилие, положение на все жени. Все проблеми, които трябва да се решават, те първа. Така, правя отново опит с господин Калфин да се видим и чуем. Надявам се, че сега това е възможно. Господин Калфин, попитах ви за наследството на Доналд Тръмп и с това с какво трябва тук нататък да се справи новоизбрания президент. Разделението в обществото или чисто политически? Последствията са и в двете посоки. Първо, обществото е много разделено. Ние видяхме една много висока активност при изборите, което означава, че Доналд Тръмп има своите избиратели. И както видяхме и снощи, своите много запалени избиратели в буквалния смисъл на думата. И те не би трябвало да се подценяват. Те остават част от американското общество. Така че да се събере обратно обществото в Америка ще бъде една от най-тежките задачи на следващия президент, който няма как да заложи отново на популизма, на разделението, на конфронтацията, а би трябвало да заложи на общите цели. Труден мандат, мисля, че ще има Байдън, за да ликвидира последствията от този див популизъм, който наложи Тръмп. Можем ли да станем свидетели на отстраняването на президента Доналд Тръмп и задействането на онази поправка в Конституцията? Аз не мисля, че неговия край на мандата наближава. В момента се събира Конгреса, за да уточни гласовете. За съжаление, много срамно си заминава Тръмп. Това е поредния парадокс. На фона на високопарните му приказки, на високите думи, които говореше, той се заминава по един абсолютно неблаговиден начин, далеко от това, което очаквате от политиката, която трябва да се грижи за хората. Но толкова на тук проблема не е толкова личен. Според мен Тръмп ще си отиде, но проблема и разделението в обществото американското, чувството за много хора, че са недооценени, че са лузъри заради политиката, а не заради тяхните възможности, ще остане. Това ще бъде пред Байден едно от големите предизвикателства. Благодаря ви много за този анализ, господин Калфин. Да, спътнаха се прогнозите на някои анализатори, че Доналд Тръмп няма да си ги отиде мирно. Няма. Това го знаехме всички. Въпросът беше какъв вид така насилие и агресия ще употреби. Така че ще видим още, вероятно, изблици от негова страна. Но на вашия въпрос няма да може да се прокара 25-та поправка, доколкото трябва да има нужния брой гласове от кабинета. Значи тя се гласува в рамките на правителството на кабинета. И докато има членове на кабинета, които биха
подкрепили, мнозинство няма да се събере. Така че това е пак по-скоро политическа реакция, отколкото да може да бъде процедурна. Аз обаче искам да насочим разговора към системата, американската система, което е много важно. Разбирате ли, че Тръмп имаше възможността да премине, както казах преди малко, през всички възможни стъпки на оспорване. Тогава трябва ли нещо при да бъде негови съдии? Не, аз за друго искам да кажа. Той носи един рекорд със себе си на назначени съдии на всички нива на съдебната система в Америка. Над 400. Повече от 60 дела отидоха именно при тези назначени от него съдии. Те бяха отхвърлени. И това е важното. Затова си струва, когато говорим за Америка, да говорим за това как работи системата там. Правосъдната, върховенство на закона и чувството, че закона е над политическата конюнктура в момента и политическата привързаност. Да не забравяме, че много тежко беше атакуван държавният секретар на Джорджа само преди броени дни, в този запис, който изтече, което е нечувано поведение от страна на президент. И аз затова продължавам да твърдя, че големият проблем, който ние ще виждаме в Америка политически, това е какво ще се случва с самата републиканска партия, която носи много достойна традиция. Аз познавам много хора, работила съм с тях и аз знам, че те никога не биха приели такъв тип политическо поведение. Аз провиждам разделение там, а що се отнася до самата администрация, пак казвам, на заден план ще останат вътрешните противоречия на демократическата партия. Ако Байден успее да овладее COVID-епидемията, то това ще бъде стъпката към постепенно, не леко, разбира се, но все пак омекотяване, нека така да кажем, на обществената среда. Благодаря ви, госпожа Поп Тодорова. Благодаря ви за бързата реакция, защото буквално и виждайки какво се случва с нощи, приехте и нашата покана, така че наистина и за този анализ и за разговора. Винаги с удоволствие. Благодаря. Кратко прекъсване. Веднага след това сменяме рязко темата и ще си говорим и за фалшивите новини и още теми. Останете с нас. Водна криза във Варна или в Бургас. Това заявиха управителите на ВИК дружествата в двата града в отговор на обвиненията, отправени от министъра на околната среда и водите Емил Димитров вчера в нашето предаване. Знаете, Димитров упрекна областната управа и ВИК дружеството във Варна, че вече 11 месеца бездействат и не са предприели мерки за алтернативно водоснабдяване на града. Според него водата от язовир Камчия ще стигне най-много до май тази година. От ВИК дружествата обаче са категорични, че няма проблем, тъй като само през декември в язовира са се влели 20 милиона кубика и в момента той е пълен наполовина. Петя Иванова сега с още информация. Добро утро, Петя. Добро утро. Има ли реална опасност от водна криза във Варна или в Бургас, или пък не? И наистина ли се очаква в най-кратки срокове нивото на язовир Камчия да достигне до критичният си минимум, или пък язовирът е пълен наполовина? Напълно противоположни съмненията на министърът на околната среда и водите и на управителите на ВИК дружествата във Варна и в Бургас. На какво се дължат тези разнопосочни данни и къде се губи комуникацията между ведомствата? Сега ще се опитаме да разберем от областният управител на Варна Стоян Пасев и от управителят на ВИК дружеството инженер Валентин Вълканов. Добро утро. И така, ще има ли водна криза по Черноморието? Добро утро. Водна криза по Черноморието, както миналата година нямаше, така и тази няма да има. Надявам се и следващата. Тъй като водните количества, които ползваме в област Варна, са достатъчни, за да не се преценява населението от такъв проблем. Не знам по каква причина, след като Министерството на околната среда и водите издава годишен график, който при нас дойде през октомври месец за цялата година, където ни разрешават водни количества, които трябва да усвоим. През месец декември министъра на околната среда и водите по средата на месеца 15 декември реши, че трябва да ни намали водните количества, които самия той ни е разрешил от 2 милиона и половина на 1,5 милиона. И това, разбира се, повлия върху баланса на водата, която трябваше да получим. Затова аз уведомих Министерството на регионалното развитие, което ни е принципал, и областния, и кмета на
община Варна. Съответно, бяха предприети действия, за което министъра да бъде сезиран, да не ни променя количествата вода, защото 400 хиляди кубика, които трябваше да ползваме от 15 до 31 декември, бяха недостатъчни, за да получат вода голяма част от населението, живеещо в област Варна. Трябва да при такива ситуации да се все пак да се консултират с ВиК дружеството и да знаят какъв е начинът и до каква степен може да се намаля водата. Водата не знам и каква е причината да се намали, тъй като през последния месец в язовира са влезли повече от 20 милиона и той към момента е 125 милиона, което е повече от половината. Но това, извинявайте, че ви прекъсвам, която каза министърът, е, че всъщност тя е 245 милиона и което е 20% от неговият капацитет. Къде всъщност е проблемът? Ами, не знам и в графиците и в това, което ни се показва. Защото ние не мерим водата ВиК Варна, ние само я получаваме, даже и ние не се я пускаме към нас. Има ВиК Бургас, не разрешава тия количества, които са ги предвидили от Министерството да ни подадат. И интересно е, че за миналата година те са намалени с повече от 10 милиона кубика. Дори от разрешените количества, които са ни дадени, сме взимали, са ни дадени с 1,5 милиона по-малко. Интересното е, че за месец юли при 13 000 кубика в повече, т.е. 2 613 000, които са ни подали от Бургас, което се подава в това в за някъде около 3 часа, ние бяхме глобени от Министерството. Към вас, господин Пасев, каква е причината да има такова разминаване на данните? Къде се губи връзката между вас и Министерството? За мен е недопустимо първо да се разговаряме институциите през медиите и второ да се спекулира с тази толкова болезнена тема, именно оставане на населението на Варна и Бургас без вода. Не знам от какво е продиктовано това поведение на министъра. Да, в действителност последните години бяха сушеви. Както виждате, всички язовири на територията на цяла България са в състояние не на максимума, което пък е съвсем с противовес с това, което стана преди 3 години. Значи тогава взривявахме диги, за да спасим населението от наводнение, но това е природата. Въпреки всичко, комуникацията върви между институциите и не знам от какво е продиктовано това. Дали е политическо говорене, дали идват избори и започнаха малко по-рано. Но така или иначе, да успокоим населението. Да, Варна е благословена и вода имаме достатъчно за потреблението, имаме къде да прехвърлим, имаме резервни водоизточници, мислено е всичко това. Така че не виждам какъв проблем имаме въобще ние с Министерство. Да, в действителност нивата на язовирите, както още веднъж казах, са малко по-низко от това, което е потреблението за миналата година на същото сравнение с миналата година. Но твърде рано и да обявяваме каквото и да е бедствено положение. Да, в действителност трябва да се мисли и по този казус, дали направата на нови язовири, дали направата на нови капитани. Но това, което министърът отправи като критика е, че вие 11 месеца, както той се изрази, сте бездействали и не сте осигурили алтернативното водоподаване. Напротив, първо няма 11 месеца бездействие. Първото писмо и последно, което е получило областна управа и още институция Варна е наистина края на месец септември. На 28 септември е единственото писмо, което министъра сезира да се тръгне, да се мисли за някакъв вариант алтернативен. Ние имаме такъв вариант и доколкото знам от всички специалисти се мисли по този вариант. Девня ни е напълно достатъчна на нас да захранва изцяло област Варна и цяла Северна България с вода. Това, което разбрахме е, че няма никаква опасност от воден режим или пък да се повтори ситуацията в Перник. Единствено можем да се надяваме да има достатъчно снеговалежи, дъждове, каквато и прогнозата на времето, за да се реши този проблем, поне за сега. Благодаря ти, Петя. А и аз, както пък вчера казах и на министър Емил Димитров, силно се надявам и за варници, и за бургазли, и това е важно, докато институциите се говорят по този начин, наистина и проблемите да се решават, за да не ни хванат отново неподготвени. Имайки предвид и случая Перник, както ти спомена.
Сега обаче ще си говорим за нещо друго, също голям проблем, на който обаче като че ли не се обръща особено внимание, а то наистина в нашата страна и не само придобива огромни мащаби. Месеците на пандемия бяха и месеци, в които повече от всякога се изправихме и пред фалшивите новини. Как се разпространяват фалшивите новини и може ли от тях да се печели? За това ще говорим в следващите минути с Александър Ненов, интернет-предприемач. Той е в студиото. Здравейте! Здравейте! А в нашия разговор ще включим и по скайп и психолога Маргарита Бакрачева. Господин Ненов, и случващото се в момента в Съединените американски щати ми дава повод да ви задам следния въпрос, защото президентът Тръмп естествено на своята любима платформа Twitter веднага имаше своите обръщения. Там продължи да говори за това, че изборите са нечестни и купени, и т.е. е станала някаква фалшификация. Веднага обаче социалната мрежа публикува и маркира тази негова информация като подвеждаща такава. След като и политиците вече си позволяват подобно нещо в социалните мрежи, как да различаваме фалшивите новини изобщо? Всъщност политиците от край време си позволяват подобно нещо, само че нямаха тези инструменти, които в момента разполагат, като Twitter, Facebook и другите социални мрежи, чрез които информацията достига до милиони потребители в рамките на минути. Те не разчитат на медия, която да дистрибутира тяхната информация, да я провери, да се допита до няколко независими източника, на които да потвърдят или да отхвърлят тези факти. Просто всеки може да хвърли някакви свои факти, своя истина, алтернативна истина, както се нарича сега, в пространството и оттам нататък другите трябва да опровергават. Тогава чисто технологично ли може да се реши проблем, както казах, да речем Twitter, веднага казва, това е подвеждаща информация и така помага, може би, на хората по някакъв начин да се ориентират? В казуса с Тръмп съобщението беше маркирано, тъй като нямаше достоверен източник и че твърденията са верни. Тоест, те не казаха, това е фалшива новина. Ако обаче ние не сме Доналд Тръмп, а сме просто потребител, който пуска фалшива информация за COVID, например, или че някой умря от ваксините, или стотици птици умряха в София вследствие на 5G мрежата и така нататък, Facebook или Twitter или който и да било робот, няма как да проверява тази информация дали е вярна или не. Още повече, ако десетки сайтове за фалшиви новини пуснат тази информация, то тя най-вероятно е истина според един робот. Но според журналистиката или според хората, които работят в този бранш, те трябва да поканят специалисти, които да коментират темата и да я публикуват или да отхвърлят. Точно за конспиративните теории сега ми се иска да поговоря и с психолога Маргарита Бакрачева. Добро утро, госпожо Бакрачева. Ние конспиративен народ ли сме? Защо лесно се доверяваме на тази новина, а не на официалните източници? Ще започна с едно разграничение, когато става въпрос за конспиративни теории. Там има доста голям процент на споделеност, но за разлика от непроверената информация, това, което доскоро се определяше като фалшиви новини или нещо, което е просто подвеждащо, има много голяма разлика. По отношение на конспиративните теории сме много над повечето държави, тъй като в случая водещия мотив е липсата на доверие в институциите, държавните, в медиите, което предразполага хората да споделят и да намират това обяснение, което да им даде липсващата информация. Доколкото по отношение на разпространяването на непроверена информация, не сме по-различни, отколкото в повечето държави. Това, което с което вие започнахте, че представлява опасност и не случайно провокира интерес през последните години, какво може да бъде направено, как да бъдат имунизирани хората, така че по-лесно да разпознават. Ако попитаме един човек, независимо дали е тинейджър или в зряла възраст, всеки има усещането, че разпознава веднага кое е фалшива информация и кое не. Но това, което на практика представлява риск, е, че никой от нас не е застрахован. Приемането на някоя непроверена информация обикновено е в такива ситуации, каквито, на каквото сме свидетел в момента. Има поляризиране на мненията за и против ваксините, дали това е такава опасност или има нещо, което се крие зад нея. Когато има
такова черно-бяло поляризиране. Това е най-благоприятната почва за приемането на всяка една информация. Добре, то едно е да прочетеш дадена информация и да не я провериш, но да се приемаш ти за себе си тази информация. Съвсем различно е да започнеш ти самия да я разпространяваш или да я шерваш, както се казва в социалната мрежа. Как подбираме кое да продължи от нас, да продължим ние да го разпространяваме? Новината, която на нас ни харесва и затова лесно се доверяваме и не се запитаме изобщо важно ли е това, вярно ли е това? Два са факторите, откъде идва, каква е експертността или достоверността на източника. Обикновено много по-лесно пропуска филтъра информация, която е споделена от наши приятели или хора, които сме избрали да на които сме избрали да се доверим. По отношение на личния фактор, това, което кара хората да наклонят весните и директно да приемат някаква информация, е основната потребност да намерим баланс, сигурност, регулация. Когато имаме избор между две алтернативи, които са противоположни, за да преодолеем некомфортното усещане от това, надценяваме едното и подценяваме другото, така че то ни служи по някакъв начин ние самите да се убедим в правотата. И това изкривява тенденцията да търсим това, което казахте, информация, която ни е подходяща, така че да ни накара да се чувстваме прави. А повече младите хора или по-възрастните се доверяват на фалшивите новини и не ги разпознават? Кое играе тук, опита или факта, че си доста по-често в Фейсбук, Твитър? Няма много голяма разлика. Всички сме вътре в мрежата, така че възрастта не е фактор. Тя може да бъде фактор по отношение на вътрешната увереност, доколко хората разпознават, но когато става въпрос за приемането, водещи са несигурността и потребността от това да се почувстваме по-стабилни. Така че такива външни фактори като възраст, образование, опит, те са вторични и основното, което кара хората и ги предразполага да бъдат по отношение, например, на конспиративните теории, където имаме много по-голяма степен на споделеност, там образованието и тези личностни фактори нямат значение. Значение има темата, доколко ме засяга и доколко усещам, че информацията, която виждам, е разнопосочна или не удовлетворява това, на което искам да намеря отговор. Добре, благодаря ви, госпожо Бакрачева. Господин Ненов, вие самия сте правил един експеримент, а може би не само един, с фалшиви новини. Кое е грабна тогава хората? Самата информация и недочитането и до край или заглавието? Всъщност експериментът беше по случай 1 април, първоаприлска шега, но направена професионално. Обявихме, че Фейсбук е разработка на Държавна сигурност. Избягали служители на тогавашното 6-то управление на ДС в Америка, които искат да контролират света. Сложихме страшно много факти, включително цялата история на Есгрона, как е направен, цитати от министри, с една малка ловка, че имаше едно изречение, което всъщност честитеше 1 април. Да, но хората не видяха това, така ли? Не само хората. Буквално нямаше почти медия, която да не препечата този материал в продължение на следващите няколко седмици. Без изобщо да осъзнае, че това е първоаприлска шега и без нито един от тях как да пита министъра на вътрешните работи, тъй като ние го бяхме цитирали, че той казва да, това е било така и ние сме го разработили. Ами, точно това е, че всеки иска да получи най-много потребители и да достигне максимално бързо с правилната новина до аудиторията си. В интернет века това е изключително важно и много голяма част от медиите, особено интернет медиите, занемаряват журналистиката в нейната цялост. И оттам нататък важното е да препечатаме нещо максимално бързо, а не да проверим дали то е истина. А може ли да се печели от фалшиви новини и как? Да, всеки сайт, който пуска фалшиви новини, получава огромен трафик. Този трафик означава показване на реклами, означава и евентуално някакъв друг тип изгоди, като например продажба на продукти или пък политическа власт. Добре, как да различаваме фалшивите новини? С цялата условност на този въпрос, съзнавам го още повече с примера, който дадохте, очевидно е трудно това дори от професионални медии. Изключително е трудно, но можем да спазваме някаква хигиена, като например да използваме достоверни новинарски източници. Има медии, които са от десетки години на пазара, имат своето име, своя авторитет.
има автори и журналисти, които можем лесно да ги разпознаем. Още повече, когато прочетем една шокираща новина в една медия, можем спокойно да потърсим дали друга медия я разпространява и то дали тези две медии са достоверни. Това са най-простите начини, по които ние можем да направим така, че да достигаме до правилната информация. Макар, че има и достоверни медии, които много често показват информацията по изопачен начин. Това не е фалшива новина, но информацията е направена така, че ние да получим различно усещане от нея. Социалните мрежи ли са виновни за този феномен, ако можем да го наречем така? Всъщност не. Още Томас Едисън, това е преди около 100 години, е използвал фалшиви новини и медиите, за да манипулира общественото мнение, за да продава своите крушки, вместо да се използват крушките на конкуренцията. Не случайно ние говорим в момента за него и го знаем като най-велики изобретатор, а всъщност той е бил не толкова добър и конкуренцията е постигнала много повече от него. Добре, благодаря ви за този разговор. Наистина е отново съвети към нашите зрители. Бъдете внимателни с всичко, което четете и в социалните мрежи, и в интернет сайтовете. Търсете проверената информация. И сега отново, както обикновено правим в финала на нашето предаване, ще си говорим с Стефан и Мария и за това какво са ни приготвили те днес в предаването 100% будни веднага след новините в 9. Здравейте! Здравей, Хриси! Здравей и добро утро! Имаме една чудна идея, имаме чудна тема, с която ще започнем. Как психологията обяснява закона за привличането? Има такъв, нали така? Очевидно. Ага, добре. Това ще разберем обаче по-късно в предаването. Диан Михов ще е тук при нас от света на финансите. Как се пренася към магията на изобразителното изкуство, ще разберем от самия него. Пътешествия за мечтатели, 19 вдъхновяващи истории за хора със свободен дух. И ще продължим с книги под завивката или най-добрите книги на 2020 година. И разбира се, полярник номер 1 на България пред 100% будни и свободата на HS & Y при нас. Мисля, че убедихме нашите зрители да останат с БНТ, защото доброто настроение и информацията продължава. Новините в 9 с Румен Йовчев сега. Хубав ден, до утре, точно в 6.